едно време, мал ли момче да сте ви, на колко години си? На 29. Е, тогава спочнах. При 29 години тогава спочнах, баща ти правил тип, аз съм правил фабрики. Ще се обадя на жата, тя да избере. Към ясно. България няма се оправи. Сигурно, виждал ли си шивачки на златни пясъци да карат джет? Пред Интера. Аз не съм виждал. Ти не си, ако ги видиш, моите са. Какви неща съм писали за вас, гъде ли? Супер. Здравейте и добре дошли в най-новия епизод на Impact. Днес с нас имаме много специален гост. Трябва да споменем нашите спонсори много набързо. SMS Bump, които се още търсят доста хора за разрастване на техният екип. Долу в описанието може да видите линк към епизод ни с Мишо Стойчев и да разберете повече за компанията. Може да отворите и техният сайт отново долу от описанието и да видите какви позиции има в момента. Преди да продължим напред обаче, искам да направя една реклама на нашите приятели и партньори от Career Show. Като преди да започна с всичко, искам да кажа, че това, за което ще говоря тук, е напълно безплатно и силно ви препоръчвам да не пропускате тази реклама и да не пропускате тази възможност, тъй като после да не се оплаквате от това, че нямате работа и нямате кариерно развитие. Career Show се е погрижил за вас и точно в този аспект. Като какво представлява всъщност това събитие? На 19 и 20 май предстои водещо кариерно събитие в IT сектора, като това шоу се казва Career Show Tech. По време на Career Show Tech всички участници могат да си уговорят лични видеосрещи с водещи работодатели от IT сектора. Ако пък не си търсите нова работа, но искате да сте информирани за последните тенденции в сектора, може да се включите в двудневната семинарна програма на събитието. И пак казвам, тя е напълно безплатна. Очакват ви над 60 топ IT компании, като разбира се част от тези компании. Именно вътре са SMS Bump. Само искам да кажа колко са готини и SMS Bump. KBC Shared Service Center също са вътре, Bosch Engineering Center, Luxoft Bulgaria, Code Runners, Hitachi, HedgeSurf. Да, вижте всички компании в сайта на Career Show, линк ще има долу в описанието. В семинарната програма доказани експерти от сферата ще дискутират актуални теми като управление на кризи, киберсигурност, отстраняване на неисправности, управление на IT екипи и други. Ако имате интерес към сферата на високи технологии, Career Show Tech е вашият шанс да стартирате или да наградите своята кариера в този IT сектор. Участието в събитието, пак казвам, напълно безплатно е и може да го намерите в www.careershow.bg, като за ваше улеснение, разбира се, ще има линк до описанието. От вас се иска просто да цъкнете и да се регистрирате. Много бързо ще представя. Най-специалният гост. Така може вече. Затова сме отрупани с книгите. Това са неговите, една много малка част от неговите материали. Мартин Иванов е консултант по теория на ограниченията и собственик на българската марка Cantarelli, която има огромен производствен център в Русе и в Италия на световната модна сцена, така в едно от най-върховите места за нея. Така че днес ще си говорим за стратегии, за това как да шефови да ви увеличи заплатата между 30-50% още сега и с два пъти след една година, в зависимост от различни обстоятелства. И ще си говорим за... Мартин ще говори на нас, да. За стратегии за бизнес. Да. И като цяло, ако до момента не сте предприемачи, то след този клип има доста голяма вероятност да станете такива, тъй като при нас е един от най-големите предприемачи в България. Абсолютно. Добре дошъл. Добре дошъл. Благодаря. Аз откъде съм отдал, но добре. Да. Трябва да запусни, че камер ще отдал, да. Първото не е българска марка, е италианска марка. Купих 50 години история, 20 години обикалях в цял свят. Насякъде си подавах визитка, да ги викат, о, България! Отиваш в Германия и ти викат, о, България! Викам, аз, о, да не съм Камбоджа, бе! Кой са, о, кажеш? Никой не те познава. Отиваш в Америка, питат, приятели сме, работим, правим бизнес. Той казва, Мартина, не ми се сърди, ама... Моята, не ми се сърди. Къде е с България? И викам, и тогава реших, че просто няма нужда от тези глупотевици. Отидох си купих на фабрика, 50 годишна история, нещо като си едно си купих Кремиковци. Тя е огромна. Ако беше ако е работеща фабрика, струва 1 милиард. Но тя не е работеща, фалирала, купих е много по-малко, естествено 1 милиард. Нали? И е уникална. Затова има представките италянеца, Мартин италянец. Колко квадратни метра беше? 30 квадратни метра между Рим и Флоренция.
Междурим Флоренция. Дош на гости, нали, мога да посещаш на Трим, Флоренция, Болония, Пиза, където кажеш. Не ми говориш българин на Мартин. Той, че баба ми е българка, не ме нарече човек. Аз съм живял на Силма. Ай, кажи ми, селен, да виж какво ще се случи. Не, на тебе не, на тебе не, не казвам такива неща. Той е българи, българи. Най-големият проблем на българите, това е Кирил и Методи. И брат му. Мисля, че и брат има. Да, Кирил Методи, защо? Защото кой те разбира в света на, на твой език? Никой не те разбира. Цял свят говори на латиница. Сега сте с вашето българщина на човека. Стой си у вас, дай на баба си да говори на български. Учите, говорите на всяка на английски. За кого правиш той предание? Тук за 30 хиляди. Що го правиш за 30 милиона? Що не го правиш за 30 милиона? Като не знае английски, намери ми преводач и точка. Искаш да умножа по... Нали знаеш кой съм аз? И на нула. Ако правиш 1 милион, и на нула колко? 10 милиона. И това е. И тогава те искам. Мен това разгледаш като и на нула. Някой път прави 2 нули, но трябва да си готов, трябва да подготвя, трябва да миш академията. Какво ще кажеш? Предаването с преводачката. Не знам английски, тапанар съм. Слагай ми преводач. Аз но знам японски. Слагам японски, чета си японски книги. Ти четеш ли? А? Ти колко често ходиш до Япония? Ти беше гарен въпрос. всеки ден, през интернет, всеки ден. Защо? Няма ограничение, няма ограничение. Хора... Само при микрофон, ако може. Да... Защото... Не, малко падна просто. Сашко... Да. Няма проблем. Няма, това са японски книги, защото аз имам над 4000 книги, американски, обаче американците прикопират. Примерно, Виклията седморка. Гледа ли си филма? Да. Кой? Виклията седморка. Да. Знаете ли за какво става дума? Аз гледал съм, чакай Саша. Аз съм гледал като малък. И аз съм гледал като малък. Виклията седморка е, че всички ни трябва да си партнираме. Няма, не можем, ето ви сте двамата, ви сте го решили то нещо. Да, да сме трима. Просто. Браво, браво, да. Това е супер. Трябва, това е най-важно, да си партнираш, защото помисли си, ето виж. С един пръст мога само да си бъркнеш носа. Ама не, друго не можеш да направиш човеко. Чаша не мога да фаниш. Как да фаниш чашата? Как да фаниш чашата? Само си мога да бъркнеш носа в един чаш. Всички искат сами, не може сам човеко. Алекс, това е дъщеря ми. Да записва, защото много яки теми ще излядат сега. Той може да така, това не е разговор. Това не ти разказвам за баба си, той, но аз съм, той съм, но и съм и продукти. Няма говоря за себе си още. Само за вас, за вас, за вас и за тях. От 30 хиляди човека, нали 30 или 50 хиляди човек? Колко гледаш? Тебе ще гледаш 50. Има клипове гледа, са 170 хиляди. 170 искам. Айде да го направим, те да бъде за 170. Айде. Айде да го направим. Дай да видим. Първи въпрос. Първи въпрос да бъде много втрещаваш, който да стане на 170 хиляди гледани. Как? Как ти увеличат заплата двойно? А, ето е супер въпрос. Ето е. Ето, предаване трябва да се казва обади се на шефа. Обади се на шефа. Той трябва да бъде заглавът на предаването. Обади се на шефа и го питай. Има ли той стратегия и кога ще ти увеличи заплата двойно? След една година, след две години, след пет години, след 10 години. Ако той ти каже, 10 години бягай от тази фирма, какво да дремиш, какво да стоиш там? Или бягай направо от индустрията. Защото, примерно, шиената индустрия, аз съм от шиената индустрия, съвсем скоро време ще изчезне. Няма да я има тази индустрия. Бях 2009 година в Чехия, в който за 3 месеца изчезнаха 100 000 работни места. Що? Защото българите отворихме фабриките и германците викат, а, да не плащаме тук на 500 евро, българите са глупави на 250 евро бяха заплати тогава и долуха за 3 месеца затвориха всички места. Съм думал, ако си шивач, бягай, няма никакви шансове. Няма никакви шансове. Така, момчета, да, това са стратегии. Днеска ние сме на мода, ние сме на 5-600 евро заплати, на 700 евро ви заплати шивната индустрия. И няма вече бъдеще. Е са Украйна, като се оправи, какво ще стане първо нещо? Ще отворят фабрики. Браво, виж колко лесно да се. Защо ми пратиха бомби, може ми пратите шевни машини. За три седмици правят цеха, за три седмици правят цех и на друга, и след това българи ще кажат, а какво стана? Нищо не стана, батко, гледай филмите, гледай телевизия, сега това е българския. Аз си казвам, чудо методи и брат му, те са виновни за цялата работа. Тоест проблема на хората на българите, че са останали с тяхното съзнание в България и са се затворили за външния свят. Това ли имаш преди тук? Добре го каза. Махнаха граници, знаеш ли? Махнаха границите, бе, човек. Не знаеш ли? 2007, официално. Европа, ние сме българи, вие говорите като цигани. Аз съм циган, ти не си циган, бе, ти си българин с майката и циганка. Точка. А пък вие говорите, ние сме българи. Не, бе, ти не си българин, ти си европеец. Е, чука, сега се качваме за ръка, където си искаш. Без паспорт, без нищо, човек. С една карта глупава. Ти си французин, холандец, молодец, всичко си развиеш, що не работиш? На какъв български ми говориш тук? Имам чувство, съм някакъв телевизия за циганите. Сигурно само нашия език и никой не разбира. А ти го преводаш на английски, точка. От иски искаш и те с такива да гледат. Това значи, че не съм достатъчно квалитетен. За румънците, за руснаците или за хото. Аз бях на 28 февруари бях в Москва. Вие докато тук се плашите, аз отидох там, правих конференции. Говорих с хората. Хората всички искат знания. Знанията са важно нещо. Направете го на английски, момчета. Ако искате да ванзградя, защото моето предаване в
БГ Плюс се нарича награждане за великани и го стартирахме на седмица. Трябва стратегия. Най-важното нещо в живота ти не да работиш бързо, а да работиш, да вървиш в правилната посока. Да работиш умно. Не, защото ти можеш да бързаш много бързо в друга посока да се върши. Да. Нали? Да. Как е? Тръгнах ли добре? Ай, супер, тръгнахме. Да, дай да ви не сега за това за шефа и за двата. Това е най-важното нещо, вижте. Аз говоря страшно бързо и може да не... То от камерата е там, нали? Защото аз тебе гледам. Не, гледам тя камерата. Ако се случайно се обърнеш конкретно към зрителите, може да погледнеш камерата. Добре, добре. Обади се на шефа е най-важното нещо. Попитай го, шеф е аджаба, работи тук 2 години, 5 години, 10 години. Кога ще ми случи заплатата двойно? Много е важно. Просто истински да му задеш въпроса. Защо? Защото ти се отдал, ти се раздал за там, прави всичко. Ако той не ти предвижда заплатата двойно до обозримо бъдеще, това ще забягвай някъде, забягвай друга фирма. Друга фирма от твоята индустрия или направо смени индустрията. Смени индустрията, това е много важно. Няма нужда да чакаме правителство плюс 5%, плюс 10% минимални заплати. Ти не си на минимална заплата. Ти не си четаш на улица да чакаш минималната заплата. Това виж твоята заплата, 1500 лева или 2000 лева, кога ще стане 2000 евро. Това е. Дали? И това е много важно. Как може да се постигне заплата двойно? Ами как? Ами трябва да се създадат нови технологии. Защо? Защото ние живеем в Европа. Защо нашия бизнес не върви? Защото ние сме се ограничили толкова много. Дори нека представя първо кой съм аз. Аз съм консултант по премахване на ограниченията. Във всяко нещо, във всяка фирма, всеки човек, във всяка държава има ограничения. Какво е ограничението в България? И ще отговорим за фирмите, що не могат печелят. Ограничението в България са 3000 неща. Да, те са много неща. Ако вземеш партии, ти са 10 000 проблема. Ако вземеш таксимето шофьори, са 100 000 проблема. Обаче едно единствено е проблема. Един единствен. Винаги има един основен проблем. Какъв е основният проблем, учета? Според мен е проактивност на българите. Нямат проактивност. Тоест не... Топло, горещо. Горещо, а са от тъс проактивност, което трябва да стигнеш. Предприемчивост им трябва. Горещо, топло, а какво трябва да направят? Да действаш, какво трябва. Какво, къде да действаш? Какво да се къпиш? Да дигаш танги? Пак е действие. Добре си горещо, към публиката, ади една минута. Мислете, кое е основното ограничение за... Това, нали знаете, са, не гледа само гледат, да мислят, не само да гледат. Да. Какво е основното ограничение? Какво е основното ограничение? Аз се записвам така един въпрос. Добър въпрос. Какво е основното ограничение, колеги, хайде. Така, значи казваш проактивност е горещо, така ли? Горещо. И предприемчивост също. Какво е основното ограничение на българина? Защо е българина е беден? Защо български фирми са бедни? Защо работи са бедни? Пазари, бе, батко, пазари. Нямаме пазари. Колко държави имаме? 200 държави има в света. А знаете ли колко търговски аташета има в България? Знаете ли? Не. 50. С една дума излиза, че имаме един голям мол, едно голямо метро и нямаме каса. Нямаме каса. Можеш да си представиш, няма търговски аташета. Като ти в чужбина, няма кой да посрещне, няма кой да ти помогне, няма кой да ти помогне да правиш бизнес. Отиваш там и се бориш като прасе в довар. А тук, това човек, ако дойде един танец в България, тук в София има четири места, където може да дойде бизнеса, бизнесмен от Италия, да го посрещнат адвокати, юристи, строители, асоциации, тем много неща. Човек лесно прави бизнес. И ако някой държавата бути някоя италианска фирма, веднага ти викат, ей, момчета, не сме тук да е, нали? Когато си в Италия, няма шанс. Един човек сложи ли на 200 държави, имаме 50 търговски аташета. Виждате ли какво става? Забрали се просто, иначе администрация държавата е 10 000 или 100 000, не знам колко е. Но само 50 човека има на касите. И смея човек. Виждате ли какво става дума? Викат, трябва ни ограда. Не трябва ограда, бе. Китай е силен, като са махнали оградата. Оградата е слой. Каква ограда? Тя на ограда се опазим. А бе, човек напред нещата отворени, свободни. Ето това е проблема. Това е проблема и на българските фирми. Питай си шефа, мисли ли той да направи 150-200 агента в други държави? Мисли ли? Не. Той мисли да продава на Витошка и на Пиротска. Е, добре човек. И какво очакваш този човек? Този човек е... Кво прави шефа в момента сега? Един шеф на 50-60 години, какво прави в момента? Каква стратегия прави? Знаеш ли? Али кажи, бе, не се присняви. Ти ни каза по-рано, купува си Мерцедес, си избира. Не, избира си нови Мерцедес, той като те ще мръкне, взема нови модел. Той ще бъде последния ми. Какво прави? Какво прави според тебе? Да ми ще предприема нови дези, казва, код било моето. Вие сте младите. Вие трябва да направите нещо. Да кажа, шефе, прави ли го? И другото нещо. Отдаваш му предложение. Какво трябва да се направи? Какво трябва да се направи? Смени технологията. Да се направят нови пазари, да се направи ново обучение, да се направи партньорство. Да се направи нещо. Не може ти да чакаш, криза има. Има ли криза според вас? Зависи. За някои има, за други няма. За някои хора има, за други няма. За хората, които не са действащи, хората, които не мислят. Тъй като те парите са там някъде. Ти просто трябва да станеш на потока на пари. Те има ли криза или няма криза? Моля? Хубаво, те има ли криза или няма криза? По принцип,
се задава криза за страшно много хора. Да. Тоест, може да кажем, че ще има криза. Да. Обаче съм сигурен, че от тази криза много хора ще излезат по-богати, с повече пари. В момента е най-доброто време. Не мога да се вярваш на такова добро време. Всички глупаци са спрели и стоят и чакат. Виж не. Така. Слушай малко. С едно колело и подаваш един ляв мигач, колко тира може да спривариш? Много, защото са на опашка. Все ти чакат. Браво! Ето това е. Всички големи фирми стоят и чакат. И никой не стои, нищо, никой не прави, никой няма стратегия, вика, се оправи. Нищо няма се оправи. Всичко ще бъде променено. Всичко ви казвам, ще бъде променено след този свят. Това е най-хубавото време. COVID е най-хубавото време за този свят. Тази война е най-хубавото време за този свят. Няма по-добро от този свят. Светът ще бъде вече по-лесен. Ще бъде различен. Разбирате ли какъв свят се получи? Вече няма да има дългите вериги. Къде ти ще ходиш 3 месеца контейнер Китай? Его, аз не искам ти. Произвеждам тези ти утре смета си в магазина. Ето това е различен свят. Ти в магазина, колко тона риба според тебе има в ресторанта? Колко тона риба има да. В ресторанта? Тонове няма със сигурност в ресторанта. Колко има? Има килограми. И на две риби. А защо да. Магазин са пълно за дрехи? Малумници! Новата мода. Новата мода преди 12 години почна да се произвежда в Китай и сконтира ти пристига новата мода в Китай. То всичкото муха, развиеш, че да отивам по нощта, слага на центъра и чуча, и отиваш купаш. И после 80% минус. Как ти го дава 80% минус, Ватко? Как ти го дава? Вие нормални ли сте? То 80%, 800% идва цената на малумник. По 8 ти умножил, по 8. Ако струва 10 тила, отива прави 80 тила, иска и така, опа, прада, мрада. Лут ли си? Плащат ли си за билборда тебе? Плащат ли ти? Не, ми не, ама. Е, що носят всички такива неща? Тук са кефи, колкото може те да ставят. Ете, гърди ти показва. Еми, защото вече се приема. Да се върнем при момчетата. Да, предаването да, беше да. Заплата по две. Ходиш при шефа и го питаш. Има ли цел и стратегия след година, две, три? Пазарите са най-важно нещо. Просто ние трябва да тръгнем да търсим пазари. Едното нещо, което е. Как да открием пазарите? Първото нещо. 2 милиона емигранти имаме в чужбина. Някои от тях са по 10-20 години там. Ето първите дистрибутори нашите. Просто да им кажем, търсим дистрибутори и И това нещо не го казвам само аз. Това нещо в Япония, 60-те години, са сетили, че те са били по-бедни, защото нали, чета много японски книги, нали? Да. Да, покажи ми японските книги. Мисъл съм таковато, само обложките да видите са готини, защото много тежат. Много тежат, те са картинки вътре и слагаш телефона и четеш много лесно, нали? Само картинки са. Японците 60-те години са сетили, че са по-бедни от китайците и са говорили точно на този разговор. Били две момчета, имали някакво предаване, дошъл един и казал момчета, кое е най-големият проблем на Япония. И са сетили момчета, че всъщност пазарите и изпращат своите търговци и посещат обратно като световни шампиони. Хора, казват им, вървете намерите пазари, за да може народа да живее добре. Това трябва да направим. Трябва шефовите, менеджерите, всичките млади хора да се стегнат, да се обединят и да поискат помощ от имигрантите в чужбина и да им кажат, станете наши дистрибутори. Това е съвсем реално. Примерно в Черна гора, имам там приятели, които говорят, 90% от тяхното производство се изнася за чужбина през имигрантите. Държавата прави срещи бизнеса и имигрантите. Ги събира и работите заедно. 90% се изнася. А нашите българи мият чини. Що ми чини, човек? После вика, аз съм менеджер на хотел. Какъв менеджер на хотел, нали те знам, братче, менеджер на хотел. Всичките менеджерки и менеджери. Ми чини се скъсва по така. Ма така бе, човек. И после, не бе, он един дойде, един тук е финландец, аз Финландия така. Да вика, човек, ние не сме тук е и при ти изгледни говориш ти Финландия. Накрая, зле, че работник човек. Аз тук големи бизнес си правя. Всички се правят на големи бизнесмени. Нищо не правят чужбина. Най-добрият начин е да направят фирми там, за $1 се прави фирмата и да станат дистрибутори на български заводи. И това е. Насякъде имаме имигранти. Насякъде. Помисли си. А има ли достатъчно производство, което да изнасяме? Качествено? Ние сме най-качествените фирми в света, защото сме последни. Нали знаеш, като си купиш последен кола, си купиш последния модел. Смея за по-смело, че ако се плашиш. Да, т.е. имаме качествено производство, нямаме достъп до пазарите. Имаме достъп, Ватко. Никой не ти е забранил нищо. Просто да. Мързела да четем български, да гледаме Витошка и Пиротска и още 2-3 улици и вика, и ще отворя и в Бургас магазин, развише и той нещо, ограничението и ба мамата на всичко. Извинява се, че псувам, ама... Тук може, няма проблем. Тук не е телевизия. Това е несериозно, което начинът на затваряне, начинът на мисли, начинът на ограниченията, нали? Трябва да излезе. Аз сещам сега за едно ограничение, което хората ще си кажат, добре,
ако отида и кажа това нещо на шефа ми, имаш ли стратегия за развитие на фирмата, кога ще ми дадеш заплата и така натък, примисъл ли си как да отвориш нови пазари, шефа ще ми се обиди, ще ме уволни, примерно така. Дано да го уволни, защото той ще загуби живота там. Его он един говори с хора, които са по 15-20 години в някаква фирма. И вика, аз ги карам работа при мене. И те викат, няма да вас, там съм се добре. Викам, че да питам. Може да се обадиш по време на работа на мъжа си? Не, не мога, има камери, има и глоби, 40 лева, не мога да се обадя. А с червени мани са насложили и стои мирно или такова. Вика, чуйко, и вика на мъжи, ти като се ожени за нея, войник ли каза, че стане, бе? Он е погледна и умрял срам. Вика, Господ ти решава да говори, някаква мърша, разбираш ли, директорка на някакъв завод, разбираш ли, измислен, защото тя шефката е забранила. Как ще забраниш? Чакай, детето може да стане нещо, нещо. Ти може да кажеш точно обичам те. Не, няма, гроба има. Как може да ме глоба? Да то вълни сега веднага. Чакай, не, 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 аз се обичам. И фунина вика, знаеш кога, кога да дойда при тия спедан документи? Вече човек, трябва да живееш по друг начин. Нека то вълни. Да то вълни ще взема аз. Давай човек, какво да правиш там, да загубиш живота си 17 години, да го чакаш, гашника си избира нов Мерцедес, купуват си Мерцедес по 100 000 и 50 000 евро, после, защото не му харесва нещо, бля, покупава на 50 000 евро и купува нов. Знаете човек, а заплатата не може да увелича, как ще не мога? Аз съм шеф, мога да увелича. Его имам, че заплатите от днеска са, съм стартирал 30% увеличение. Защо? Защото ми казах хора, помогнете ми, по-добро качество заедно. В момента правим супер екип. Супер екип правим. Ще направим най-добрата шипашка фирма в региона, в България. Защо? Защото искам да работя заедно с тях, те са моят отбор. Това е най-важното нещо. Те са отбор. Примерно, виждал ли си шивачки на златни пясъци да карат джет? Пред Интера. Аз не съм виждал. Ти не си, ако ги видиш, моите са. имал си пари, платил си. Не съм имал пари, платил съм. Качал съм ги на фото, си казвам, че момиче толкова много работи и дал ти на златни пясъци. На джет. Как на златни пясъци, шеф? Ние 40 години спитали море, не сме виждали. Нали, хората от цяло тило, нали, къде е море? Второто, да отиш на море, то си скъпо, братко. Нали са 100 лева бензина, 100 лева ти, 100 лева, но и ти за една събота. Нали отиваш? Викам, не, момиче, таша пъти, самолетни автобусите, ще отидем там. Така, не, дойде, да не бъде златни пясъци, поне на крайно. Викам, то море същото, бе, то едно към едно, разбираш ли? И отиваме там и аз им дам някакви аванси и седем се отстигаме пред дните, разпирам ги, те като господин за един ден се оглезат за дните и седат на златни пясъци и им дам някакви пари и девет са, гледаме едно момче, са такова от тях, има и момчета, и жени, и всяки такива, и едното вика, шефе, дай още малко аванс. Викам, какво? 50 лева, той ги изкарчва от 7 до 9. Викам, веднага събрание. Всички два автобуса преди интера, веднага едай. А те взимали по 7 лева чадър, 7 лева шезлонг, две бири по 5 лева, един станеш после. Викам, аз не харча, доктор, види, луди ли си, на пясъка веднага. Е, там е супер, по-ефтино от вашето село. Чекай, шеф, аз един път ходя на море, бе. Ти викам, защото си прост, зато един път ходиш на море. Далеш, плажът ти е безплатен, супер ти е по-ефтен. Те като го видяха, ще викат, че чак, ние тогава всяка седмица може да. Той казва, бе, човек, не ви трябва пари за вече щастливо. Ето това е различен подход. Ако човеката мъчи във фирмата, махай се от там, намери друга фирма, намери друг шеф. Както той моята вълни, и ти се вълни шефа, бе, човек. Ако той няма план, ако той няма план да ти увеличи заплата вълни до съвсем скоро време, 3 месеца, 3 години, 3 години максимум. Не го чакай 20 години, бе, човек, да няма нужда. 3 години. Трябва нови пазари, момчета, разбирате ли, пазари не трябва. И аз помисли си, аз имам план, как може да направим пазарите, да учим заплата утре сутринта двойно. Утре сутринта. Ако аз приносим един прост шеф, не съм прост, защото чета много книги, но съм прост шеф. Приеми, че в България са прости шеф, защото така им казват. И той прави 1 милион оборот. Ако ние създадем, заедно с вас и заедно с младите търговци, заедно с имигранти, създадем пазари и утре на този прост шеф му създадат 5 милиона заявки за поръчки, какво ще направи на следващия ден този човек? Трябва да има хора. Но за едни хора, които трябва да направи? Да дигне заплатите, да подложи по-добри условия. Е, колко? Двойно. Е, двойно, виждаш ли? Имаш стратегия за двойно, сега и веднага. Ако гашника няма, напускай. Ако гашника шефът ти няма стратегия за двойно, напускай. Не си губи времето. Не си родил да му работиш. Ти трябва да бъдеш щастлив и да бъдеш да печелиш. Защото трябва да ходиш в Европа за 2000 евро, като можеш тук да си ги работиш 2000 евро. Просто той трябва да продава. Или ти трябва да продаваш, ако си продавач. Просто това е цялото нещо. Какво ще кажеш? Има ли логика? Има аз виждам много логика, да. Ами тогава от ресторанта всеки да си поиска 30% отгоре. Как? Знаете ли как? Просто човек казва, шефе, искам 30% отгоре, точка. Защо? Защото ще ти помогна, защото слушаме нито което е един момчета, една академия, слушаме неща, ще ти кажа, той трябва да записвате и носете тези знания. Не следи само да слушате, ама записвайте. Не, това не е академия. Знаеш кой съм аз? Да ти кажа, дори няма да ти кажа колко пари аз взем. Топ консултант. Не съм топ, аз съм топ
консултант на топ консултантите. Моите колеги, които са му учили, са най-големите консултанти в света. Това са Goldrat Consulting, които са... Ще дам контактите, но вземат от 3 милиона евро нагоре на проект. Те работят с Mazda, Boeing, Bosch, Procter & Gamble и тем подобни. Откъде знам, че вземат 3 милиона евро. Веднъж като ме видяха с него, разбираш ли, и веднага ме издърпаха негови конкретни, че ла-ла-ла, вземам по-евтино. Аз не съм ти казал, че той ми скъп. Ние бе, той взема 3 милиона на Mazda, нали? Аз не съм, той не взема на мен 3 милиона, защото аз не мъквам. Той от мен взема някоя идея и отива да продава на Mazda много скъпо, разбираш ли? Да, бе, човек. Но аз работя с тях, че ме пуснаха вътре при тях, дадоха ми много добри знания, уникални търговци, уникални консултанти. Са най-добри в света, защото теория на ограниченията е наука, която е влязла всички университети в цял свят. Даже и в Русенска университет се изучава, може да си представиш. За 20 години той човек, който е създал, нарича се Ели Голдрат, е гений. Той е просто космическа станция, този човек. Той, освен че се е сетил какво да направи, той е физик. Той е физик. Какво значи? Говориш за университетите, после говорим за тях, за или против. Да, има много добър въпрос. И дали се вижда някъде? Ще се покажа на тази камера и ще зумна. Да. Ще се види. Ето, ще го нарисувам някъде. Я го нарисувай. Само вдигни микрофона, примерно, да се чуваш малко. Всичко в този свят изглежда като една магистрала. Тук ти имаш три платна, а тези платна са задръстени и не работят. Ето това е нещо тук, което ограничава винаги. Винаги те ограничава по някакъв начин. Има нещо, което ограничава да летиш. Това е теория на ограничението. Значи имаме три платна и някакво ограничение, което ограничава двете платна. Примерно, реално само едно ти е свободно и долу. Колкото ти капацита на това място, това ти е капацита на цялата магистрала. Ако тук е София, тук е Бургас, е това тясно място ще ограничи 100 км назад и 100 км напред. И разбираш ли, полицая ще отиде точно там и няма да определя цялата магистрала. А в бизнеса имаш на всяко място имаш началник. За какво ти е началник? За какво ти начинаваш? Само на тясното място. А хората управляват на 100 места. Ето къде са възможността да откриш нещото, което ограничава. Ето, примерно, с какво ограничава? Бързо. Пазар. Браво! Добре. Конкретно какво? Смисъл, откъм излизате нов пазар ли? Да. В момента единственото, което ни ограничава езика. Е... Не, добре си, езика, бе, човек. Абе, смени езика си готов, бе, човек, край. Да. Китай ще ва гледат, бе. Ви сте западен, момчета. Ви знаете ли, че милиарди хора мечтаят да са на нашето място, бе, човек. Европа колко милиона са? 300 милиона, колко? 400 милиона? 800. Айде, бе, 800. Дихи намери 800. 400-500 милиона са. 800 милиона, как? Европейския съюз са 400 милиона някъде. Америка са 300 милиона, Япония са още 200 милиона и всички други мечтаят да бъдат на нашето място. Ние сме част от камарата. А вие ревете и плачете. Цял свят ще влия, Африка ще влия всичко. Абе, човек, посетите го на английски утре сутринта. Аз няма да почна да предавам, ако не го посетите. Искам преводач. Само да кажа. Какво да кажеш? Искаш ли 300 хиляди да гледат? Новият ни сайт става готов днеска и утре почва превода. Така, така. И предаваме другия път на английски. Който не знае, българка ти знае, сте го видят, че той на село развиеш. Кой е такова? Ами, който не знае английски. Млади хора ги въгледат. Всички знаят. Сега сте с бабешки, Кирил и Метори и брат му. Дето е несериозно човек. Ограничават хората. В Япония значи какво учат? Трите предмета, които са най-важни. Сега се изкефите. Много! Много се изкефите. Първо, физическо, защото трябва да си здрави. Да. Викаш ми да, нали? Да. Затова нашата менторска програма. Трябва да се обединим, бе, човек. Ти ги къпиш, къпеш ги твоите хора, ги подготвяш с ни големи мускули и ги пускаш като животни от 200 000 години за здрави. Ама да им трябва и акъл. Аз съм по стратегиите. Да ги обединим. Дай им да им стратегия и после с долни костюмчета. Я виж колко един костюмче имаме, човек. Виж. Бам! Не съм сериозен човек, на душата ми гори. Да, бе, човек. Защо ги пускаш такива само яки? Не може само яки, трябва така и така. Да. Загубих смисъл. Говорихме за трите предмета в Япония. Да, и това да. Физическо? Това е много важно. Не знам, и даже мисля, че бяха четири. Да, четири са всъщност. Първото физическо. Да. Здраво тяло, здрав дух. Точка. Да. Така ще трябва да се обмисля с вас. Второто нещо е. Английски. Целият свят говори на английски. Потесли на японски или на български. Не, примерно да. Примерно помисли се, ако говорим на български. Колко сме тъпи. А, верно, че говоря на български. Кой те чува, бе, човек? Кой те чува? 5-6 човек от София, двама от селата и край готова. Абе, човек, вместо 30 милиона ще слушат. Разбираш, умножаваната по колко нули? По 2 нули. Кажи ми, един консултант. Не, бе, кажи ми един консултант, който ще дойде да предложи и нещо. Няма. Най-добре съм. Моите са над 3 милиона нагоре, консултантски услуги. Аз съм по-евтен. Така. Второто, английския казахме. Да. Третото нещо са комуникации, общуване. Колко хората учат да общуваш, човек? Колко хората учат?
Няма някакъв предмет. Не, нула. Чакай малко, ще го дам по друг начин. Хрис. Има ли предмет за как да създадеш семейство? Не, не. Няма предмет как да създадеш семейство, а ти правиш деца. Ти си луд човек, наистина няма предмет. А хората правят деца, значи за едно мотор ще трябва книжка, ама да правиш деца, да възпитаваш деца, да създаваш тъпо поколение без книжка. Ти луди ли сте, бе, хора? Какво учи тогава в училище? Аз не съм бил в училище, не знам. Аз не съм бил в училище никога, не знам. И какво се... не се учи. Между другото... Ви нормално ли говорите? Не съм, няма училище за... за... Няма, знам. Няма. Виж, виж какви пропуски има. Значи ти го пускаш да, са, да влези в къщата ти. Не, да, да събереш двама човека, да правят там луди, се събият. Да... Ма чакай, човек, той е лудост, бе, човеко. Виж какви пропуски има. А, значи знаем историята 3 години назад. Комуникации, общуване. И четвъртия предмет, кажете бързо кое. Трябва го познаете. Айде, момчета. Представи сме са. Айде, де, знаете го. Сигурен съм. Отпусни са. Отпусни са, бе, знаш го. Кое е най-важното нещо? Претеси Николов в неговото предава. Чай, помисля. Знаш го. Продажби. А, е, аз гадаш го знаеш. Да. Предприемачество. Ти като не си копчето на тока и вече си направил договор, разбираш ли? Тока дигнаха. Ами, не спирайте копчето, е. Пусти си свеж. Излез навънка. Да. Това е. Четири предмета. Това са нещата, които са важни за 100%. Зато японците са на 3000 евро заплата минимална. А ние тук на 300 евро заплата викам какво да правим. Трябва да промени нещата. Първо трябва да сменим българския, сменим английския и ще виж какво стане. Ще виж признание, че ще бъде бум. И всички българи ще нашите хора, нашите хора. И ще купят след, те сме момчета, само да критикуват. Искаш ли почти да критикуват? Само в абсурд тук да по интернет. Вие сте гени, бе, вие сте герои на новото време. Бе. Кое предаване може да бъде да си говориш каквото си искаш? Кое чуго имаме цензура. Каква цензура имаш, бе, човек? До кога се цензурираме? Разбираш, вие сте герои на новото време, учат. Вие знаете какво правите. Вие сте диамант. Аз просто се вземам диаманта, само глъскам останал на масата. Само смени, темата ти е супер, само смени езика. Само цял свят те гледа. Африка, Америка, всички те гледат. Откъде знае дали си американец? Да, говорихме между другото за училищната система, за университетите. Да. И да имат сложа една... три въпроса. Да сложа, това има въпрос, ма сложа и допълнение. Ти не си ходил на училище, ама е твоята дъщеря. И моята дъщеря не е ходил на училище, и другата дъщеря. Циган ти, аз не си пускам децата на училище. Човеко, да старата отстрелава система, ти казвам, ужас, човеко. Дъщеря ми на 22 години управлява фабрика от 700 човека, има клиенти в Европа, 1000 клиенти, сама. На 22 години. На 20, да, да, спокойно, на 20 години, имаме 7 години стаж в фабриката. И беше избран за бизнес дава на годината. Да, тази година беше бизнес знал на годината. И нейните съученички успяха, ама като си ветерки. Ама това е голямата дъщеря. Ама това е голямата дъщеря. Голямата дъщеря, да. Голямата дъщеря, голямата. 22 хиляда клиента. Ето имаш и по-малка. И по-малката и тя ма гони. Тя тук те ще видиш. Другия път на предназначение ще видиш какво става дума. Ще имаш по-добре от мене. Тя на 17 и също не ходи на училище. Няма човек, какви училища, бе, човек, ти учиш 6 книги една година. Ти нормален ли си, човек? 6 книги, но ти трябва бавно развиваш ли си, какъв си бравно страна? 6 книги. Не знам за колко време прочиташ на книга, човек. Цък, цък, цък и отиваш. Най-важното. Може да ти трябва да помня някаква дата. Като имаш дата, имаш в интернет. Трябва да разбираш какво да търсиш. Трябва да се научиш какво да търсиш и да разбираш кое е правилно и кое не е правилно. Това е цялото нещо. Абсолютно. Критично мислене. Ами първо да за училище... Български или английски или чуждестранен се, това ли? И за двете. И да, като цяло да. Никакъв. Никакъв. Ни ти трябва, човек, то са устарели знания. Устарели знания. Второто нещо, ти си в най-силните си години сега. На 16 години хората са стали на време царици, бе, човек. Продължение със света, ти ставаш на университет първи курс за различни. Заяк различни. Учиш глупави учебници, които няма никакъв смисъл. Е, да скоро бях видал, че в някакъв университет учили програмиране туди на дъската. Да, така е. Не. Боян Москов ми го каза. Аз каза, да. Записах. Знаеш кой е? Знам, Боян Москов се запитал. Той казал, ти в университета да преподавам и ти като видях колегите, че пишат по дъската, програмирали и маркетинг в дъската, и го ни край. Той е бойто. Аз съм ушъл счетоводство на лист хартия, нямахме софтуер. Последната година. Не можеш, бе. Ти можеш да хваниш ново обучение. Да хваниш ново обучение, сега да си платиш 100 лева, 700 лева, 1000 лева и за 2 месеца, 3 месеца ще научиш неща, които никой не научи в университет. Ти. Защо трябва да го праща нещо? Второто нещо. Главата ти е една кофа. Ти е пълни с безкрайни глупави знания и после като виж на книга, виж, никой ще ти нещо. Как да не го искаш, бе, човек? Ти си научил глупави неща и затова бягаш от него. Ако се опариш от една и от тия, ще буташ ли после от тия? Няма буташ. Нали така? Да. Еми също нещо е. Ти учиш безкрайни глупави знания и после се чудиш защо хората не искат да учат. Нахай им писнало да учат безкрайни неща. В крайка се усещаш, че са глупости. Учиш неща, които не ти трябва в живота. Това е ужас. Бягайте от университети. Ние бъдем си не чужестранни. Бягайте. Запишете се задочно за документ там, за китап. Дъщеря ми учи задочно, толкова.
Само задочно, да имаш там документа, нали, ако искаш да влезеш някъде, има и документ. Но той не ти трябва, защото знанията там не се научават. Знанията са в живота. Влез в живота, влез в фирмата, виж какво трябва да запиши на този курс. Или шефът ти плати, или ти плати, но шефът трябва да се плаща. Така. Да. Другото нещо, примерно, много хора завършват университет и ги питам, какво ще станеш? Е, чакай завършене. Чакай, бе, как като завършиш, тогава ще разбереш какво ще станеш? Значи ти се учиш на самолет, трябва да учиш на конкретния самолет. Не можеш като завършиш училище тогава. Трябва да учиш на там Ту-135, примерно, не знам дали има такъв самолет. А не уча се да вкарам самолети. Как се учи да вкарам самолети вече? Защото е толкова сложен, толкова... А ти учиш 5 години, 7 години, 12 години, учиш някакви глупости. И после кажеш, сега се специализирам. Не можеш ли, ако ти трябваше първи клас да специализираш? Примерно давам ви задача. Ако 4-ти, 5-ти клас, 7-ти клас имаш двойка по нещо, какво правим? Ако караш тица. Какво правиш? Ако имаш двойка, тройка по няколко... Добре, да не са двойки, тройки по някакви предмети, какво правиш? Ти даскала ти дава тройка да миниш. Да, какво правят родителите? Наказват. Наказват. Да. Наказват е... Друго? Карат да учиш още повече. И ти намират консултант по ти нещо. Да. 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 Намират ти учител да ти помага. И какво става накрая? Шесторка G. Да. Да. И какво се случва? Не се срещат ли каква голяма глупостито и нещо? По принцип после се случва нищо. Нищо не се случва. Ти виждал ли си балерина и штангист в едно цяло? Штангиста краката му трябва да са големи, на балерината тънки. Как да бъдеш шесторка жия по всичко, бе, човеко? Това са гении по някакви предмети, но той го накарали и по тези неща, които не може и тях да имаш шестица. Абе, човеко, не можеш, бе. Абе, рибата не може да се катери по дърветата. Като кажеш ти, личностно развитие. Кой ще ме развиваш, бе, човек? Нещастник. Абе, глупак. Аз съм риба. Катери са по дървета. Виж го той как се катери. Той е като се катери. Ама да дойде поплос мене. Да. Ама какво ме дакаш? Върви в училище. Всеки специализира... Тройка, ти си тройка джия. Как бе човек? Аз съм шторка джия по едно мъж, щупе, разбираш? Та щупе. Срати не мога да бутнеш. Кажи един въпрос. Бърз. Не бе нещо за генерал. Как да отворим 200 000 места в България? Това от твоите въпроси. 200 000 места в България? Ние да ги запазим. Да ги запазим. Да ги запазим, защото нали, казвам, ще фалират. Его 200 000 въпроса. 200 000 шивачки ще фалират най-скоро време. Отворят ли са Украина, както пращат там бомби, сега и тем подобни неща, ще пратят шивни машини. Защото нали, да възвърнат индустрията вена. Нали, да. Ние сме тук европейци и подкрепяме ва. Ще занесат и ни детски машини и българи ще кажат, а, какво стана тук? Нещо изчезна работа. Не бе, защото нали, его Европа казва, Макдоналдс се изтегли от Москва. Точка. Утре ще кажат, всичките производители, които са в България, дават работа, да се изтегли да отидат в Украина. Точка само за едно и така штрак и българи ще кажат, а, какво стана? Какво трябва да правим? Трябва да извадим веднага българите в чужбина, да създадат магазини и да станат дистрибутори на българските фирми. Това е единственият ни шанс. Аз ви казвам, вие сте герои на новото време, отворите си телевизии. В момента ще кажат колко и мача. Мача ще го чуе и от комшията, разбираш. Колко и времето. Излизам, ама пак го виждам. Политиката, хич не те интересува. Сигурно за политици няма никакъв смисъл. Вие сте единствените, които дадат някакъв смисъл на този свят. И колко предаване правите? Всеки ден правите предаване, нали? Не. Веднъж в седмицата. През другото време хората са слепи. Не им давате никакви шанс. Що бе човеко? Пусни го този микрофон да работи. Що се злите на две? Един път, понеделник си, ти сразу си ти. Що си двамата? Що си губите времето? Двама генерали на едно място. Понеделник, вторник. Сряда, четвъртък. Ето ти. Няма да бъдете двамата. Смяташ, че може да справиш самичък. Аз вярвам. Нали? Ето ти, няма да се натварвате. Второто нещо, няма ти друг. Водеш аж дома. Ма човеко, последните всеки ден, бе човеко, мотивирайте хората, не се разбахме. Печалбата по две, заплата по две, как да стане? Един път на седмица. Е, понякога пускаме по два. Последни седмица. А от тук нататък вече всеки ден. Хората сутринта става и първото нещо да чуи вашето предаване. Да чуи... Викат много им идва. Кое ти има много, бе, батко? По две, заплата по две. Я питай, заплата по две, много ли ви? Не само да питам, заплата по две, ако взимаш 2000-4000, много ще ти бъдат. Еми, слушай тогава, ако искаш, ходи да бушко кошки тогава на село. Ами, искаш ли знанията, как се мислиш? Тези книги всички ти ги преподавам, как се представяш? Еш колко, как се чете книга? Еш как се чете книга? Той е четирина книга, аз имам такива 4000. Вие как съм начал? Как се чете? Очертаваш, четеш, пишеш. Еми, то така е, братко. То не е само да я преразлишиш. Ако искаш да настанем, правим предание, пускаш един гост, тогава да си починат от мене, после пак аз, пак един гост, пак пускаш от мене, да, и другите гости ще бъдат такива. Да не се разказват за себе си, за себе си как нещо, само за хората. Ти още не знаеш кой съм. Така, няма смисъл. Да. Някой каже, аз съм той съм, продукта ми той. Еми човек, не е така. Как можеш да помниш с твой продукт на хората? Това е най-важното нещо. Защото примерно е добре, айде да кажем кой съм аз. Тръгнах от една фабрика да направя фабрика. Преди 30 години почнах да помагам на хората да правят сами фабрика. Аз бях търговец на машини. Също не бях търговец, бях консултант. Взимам един таксиметров шофьор и му викам, какво правиш ти, бе? Карам такси. Какво такси караш, бе, човек? Три таксиста навънка. Що си направиш фабрика за костюм, за дрехи, защото на улицата няма дрехи. Едно време, малко ли момче за стиви, на колко години си?
На 29. Е, тогава спочнах. При 29 години тогава спочнах, баща ти правил тип, аз съм правил фабрики. И нямаше, и да, такова, аз си му казвам, например на фабрика. И той вика, това фабрика направи, ти лути си, от Дишнел пъти, от там ще нещо платиш, нещо правам, не ли нещо продаваш, от Дишнел шивачки, там ще направиш. Де аз знам, че съм се родил консултант, нали знаеш, някои се родят да свирят на цигулка, други да рисуват. Аз съм се родил консултант, да е консултант. Аз просто не му продавам машини, аз му казвам как да прави бизнес. Откъде да знам, че съм толкова добър, разбираш ли? Аз после след години, като почнах да чета книги, тогава се разбрах, че аз съм всъщност бил консултант. Аз не съм продаваш, никой не съм му казал, не съм питал клиента какво иска. Аз съм му казал какво му трябва. От седно доктора да дори бабата да каже, какво да си изпиша баби? Някой клиент като дойде на вратата, какво ще обича ти? Го обичам, братко. Чел ресторант, какво обича? Да ям да пия, какво обича? Давай човек, дай ти ми документи, цял ден си документи, той четеш, четеш. Аз искам да отида в ресторант и да кажа, здравей, Мартине. Тази вечер имам уникална риба, рибна вечер, която е шарана, ерикъв си, ерикъв си. Да го знам, да прави спектакъл. Дай ми документи, чета като глупотевици. Ами, даже не знаят как да продават, разбираш ли. После века не им вари. Давай човек, не им вари. Няма да казвам, фирма, ма да кажа, хепи. 20 години съм там, идва на врата да викам. Здравейте, какво ще обичате? Абе, викам, вей, момиченце, 20 години съм тук. Това, ако там го намерих. Си едно и също ям. Ям такова, едно и също. Виж какво съм имал, също не си. Какво ще обичате? Не е сериозно ти нещо. Не е сериозно. И като почне да кажа, малка сена или голяма кола? Абе, човек, ако искам голяма, ще поискам. Ако искам малко, ще поискам. Дай си ми колата, която си моята. Малка сена или голяма? Неща. Просто няма го общуването, няма го комуникациите. Няма нещата. Описват се такива макдоналдски номера да продават. Слышли? О, да ви замисля нещо да пити, докато е речи. Не ти да прикарваш вече, ще спи още неща. Предразположима. Това е цялото нещо. Да. Продължавай. Защото аз имам въпрос, да чакам. Давай, аз съм готов. Чакай малко, кой съм аз? Да. Сега първо кажеш, защо е важно понякога да кажем кои сме ние. Защото сега ще някой долу ще каже, кой е този Мартин, откъде е дошъл да ми обяснява тук за бизнес, за предприемачество. Да. Аз съм Тарзан в бизнеса, не съм ходил на училище, майка не ме пускаш на училище, тъй като ме гледаш колко трудно стаж има според тебе. Е, на 30 за, години, значи. Чакай сега, зависи за тебе си или за някой друг? За мен, колко ми труден стаж моя? Е, за тебе... От 11 години съм почнал да работя, сега съм на 51 и са 40 години. Работя на две смени, и са 80 години. Работя събота и неделя, това са 100 години. Виж какво темпо работя, 140 години. Точка. Давай човек, кой ми говориш? 140 години. Аз сега говори с мене. И като говори с мене, се държи телефона така. Ако те обидя, през позорица на 30 етаж. Нали? Тук сме на бустъргача, нали? Горе, на последния етаж сме. Да. Държи го така. Ако те обидя, че съм прав, пускаш го. Съгласен ли си? Не, защото някой ми говори, аз. Заложи нещо и тогава сговори с мене. Защото, yeah. Не го пробвах. Един в колата си говорих нещо и това нещо ми се блещи, да виж. Кога ми се блещи, да виж. Трябва да си сигурен в тези неща, които говориш. Мога му подвеждаш, мога просто помислих нещо. Си едно да питаш майка, с която разведа, как се знам семейство. Не можеш да питаш патило. Трябва да питаш учено. Тя не може да създаде семейство, тя се развива два пъти да питам аз мама. Мама ми каза. Кога ти каза мама ти, бе, човек? Ти се глупости, да виж. Ето грешката на нещата. Имаш ли консултант за стратегия? Имахме доста дълго време. Имах ти, но сега нямате, зато и сте толкова бедни. Чакай, много фирми това се оплакват, бе, човеко. Щовичел имаш ли? Имам, да. Разбира се. А, може да смяташ. Може да смяташ, имаш щовичел. Но казваш, мога да правя стратегии. Тъй ли? Как се правят стратегии? Ти дали си мислиш, че мога да правя стратегии? Ти може да правиш там мускули, може да правиш предания, ама не може да правиш стратегии. Стратегии са различно нещо. Това е си едно да проектираш небостъргач. Това са много неща. Това е много сложно нещо. И много фирми, не много, 99,9% от фирмите няма стратегически консултанти. Викат, аз съм си предприемач. Не бе, това още не е правилно. Предприемач е да предприема действия. Дават ти чертежа от архитекта и ти предприемаш действия да построиш сградата. Дават ти проекта от строителя и ти предприемаш действия. Дават ти проекта от адвоката и ти предприемаш действия. Предприемач и стратег са абсолютно различни. Затова хората казват, ето сега тук ще ви хареса темата. Предприемачеството е рисковано, нали? Да. Да, ма не. Защото искаш да кажеш, строителството е рисковано. Да, ако нямаш чертеж, е рисковано. А, какво ще кажеш, а? Да. Ама да. Защо предприемачеството е рисковано? Защото няма чертеж. Вика, тъй го реших. И го пита, жена си. Как жена ти е, човек? Жена ти е за други неща, там да готви, да едете, да ходите на балове, ходите на кино. Как ще пита жена си, човек? Никът ми казват, тъпото изречение. За всеки успял мъж имал една жена. Ей, човек, викам, бил майката. Той бяга от този човек. Човек, нали си знаеш, големи хора, за всеки успял мъж имал една жена.
Глупости, глупости. Чакаме, тази жена е там да ти готви, да ми те да ходиш на такова сме човек. Да ходиш на, да ходиш на балови да си не. Ако не, до сега ни хейтиха, е сега вече. Сега страшно. Поне вече и те беше хейтят вече в коментарите. Да. Кога ме хейтят вече, кога ме хейтят, аз ще го замеря от тук, от тях ще го замеря с книги, ще ме хейтят от това да беше. Четири книги. Ти го кажеш, ма с хейтиш, ми нека не си чел книги. А те са японски. Кога ще ме хейтиш? Ай, хейти, ман. Ай, да те видя, кажи ми кои книги си чел това. Четири книги имам. Знаеш, човек, са глупости. Да. За всеки успял мъж и една жена. Това не си защото ти трябваш гвардия от консултанти. Трябва да имаш... Чакай малко да те питам. Първо трябва да имаш консултант за мускулите, не ли така? Така е. Да. Значи като много да важна, така е. А за, за глупата ти сам се знаеш. Откъде се знаеш, бе? Те съм се родил, всичко се знам. Как си го знаеш? Аз 29 години... Ти на колко години казваш? Аз съм 29. Да, 29 години чета книги и още не мога да науча нещата, а ти аз и сам си го знам. Как се събудих? Как стана човек? Оттам е цялата грешка. Зато и предпринимачеството е рисковано. Строителството е рисковано. Падна. Падна. А, мотивацията, правилно решение ли? Опа, внимай, какво ще отговориш, да се изложиш тук пред телевизията сме. 30 хиляди човека да гледат. Или 300 хиляди даже вече станаха. Може, да. Предпринимачеството казах, че не е рисковано нещо, ако имаш консултант за стратегии. Строителството не е рисковано нещо, ако имаш проектант. Проектант и стратегия едно и също нещо. Кажи ми, мотивацията трябва ли за бизнеса? Ние не сме фенове на мотивация, като мотивация, пак да кажа. По-скоро... Почва да се измъква. Добре, вече се учи. Не. Трябва ли не трябва? Не, трябва да имаш план и дисциплина. Важно ли е мотивацията? Важно, имаш някаква мотивация. Има тонови мотивационни консултанти. Големи, о, ба, бу, ба, бу, като риват като мечки там на сцената. Правилно ли? Виж как се съмня, слагай телефона така и го пускай. Трябва да имаш резултати. Да, знай как да се измъкне, знай как да се измъкне. Много хитро мисли. Виж сега, дам ти пример. Едно задръстено кръстовище в София, от тук. Слагаме най-скъпия консултант, 1 милион ще дам за консултанта. Ще отдръсти ли кръстовището? Не. Защото? Защото няма регулировчик. Почна да се сеща за госта. Сега мотиватор бе човеко. А защото на един ще му кажа, ти си най-добрия. На другия ще му кажа, ти си най-добрия, че се сблъска. Това става в фирмите вече. Ако пуснеш ли мотивационно, ако остава фирмата си, отиш мотивационно, всичко се обърква. Това е най-вредното в света. Мотивационно, ако ти е тъп като мотика от залата. Та бе, ти не си вижда как пускаш като луди. Това ти ровчик бе човеко. Най-простият човек ще мини през кръвното светни зеленото. Точка. Това ти гробчик, това ти стратег. Опа, пак аз. Стратег ти трябва. Добре, късмет трябва ли ти в бизнеса? Опа, завълчи ли го. А, така, не се усмихвай. Казай за ти. Подготовката трябва, не късмет. Да не гадал лаписи, дали? Нали, всички ще откажат. И късмет да имаш, и късмет, и чакай на късмета. Не. Аз съм пилот на самолет и викам, айди качвай се и късмет да имам да каснем. Закачаш ли? Не. А не. А всички що приказват мотивационните консултации и късмета, и късмета. Какъв късмет да е обаче на баба ти, като такова си, като си дърпа цветчета, късмет имам, то се обичам, тогава трябва късмет. Нали? Обичам, а не му обича, обичам. Ма в бизнеса трябва подготовка, трябва ти стратегия. Да. Май, телефоните, бай хора, телефоните трябва да си ги пуснат през прозорца. Що? Ти залагаш живота си на тъпи ограничаващи вярвания. Сега ще за какво става дума? Тъпи ограничаващи вярвания, което е ужас. Аз късмет нямах. Ти консултант нямаш. А не бе човеко, разведох се пак. Ами кого пита? Майка си. А тя два пъти разведна и ти два пъти. Нормално е. Ти повтаряш проблемите на майка си. Аз хиляди... Его бе, погледни всички сивитерки. Извинявам се за сивитерките, ама половината от сивитерките. Добре. Бе, точно така са нещата. Абе, да раздели родители са, бе. Може ти да учиш вишо, да учиш и знам кой накрая си вичок и да пушиш да си раси, бе, човек. Ти лудост ли, бе, човеко? Лудост ли? Да стои чат от 12 до 1 през нощта да ми фърля чашите. Нали вишо си е учал? Да си изкрала някой лев. Ама ако ще учи банкерство, да отиде в банката да бъде да учи там, да изкрала някой лев. Що трябва да бъде сервитьорки? Ми ти веднъж като те причупиш, ми тя остава сервитьорка цял живот. Шефка на банка сервитьорка била. Разбира, че го причупваш. Ма разбирате какво ви говоря? Да, разбирам. Ако понеделник си прост и в среда ставаш прост. Докато при пиянството не е така. Понеделник в среда може да стрезнеш. Да, т.е. това съвет е, ако някой иска да се развива в конкретна ниша, го свържем с университет. Ако искаш да станеш пилот, трябва да отидеш сервитьор на пилотското там. Да станеш сервитьор в самолета. А не сервитьор в някое заведение. Да. Виж, това е глупост. Да си намериш. Трябва да бъдеш там. Там да бъдеш. Специално в сферата, в която искаш да работиш. Да не съм казал нещо ново. Не, нищо. Това е човек, да. Какво толкова логично да. Е.
Там е, то трябва да бъде от първи клас да бъде там. Що децата ми идват до мене? Защото трябва да бъдат в модата. Що? Тя искала да бъде дизайнер. Добре, дизайнер в модата. Иска да бъде началник. Началник в това. А пък някой вика, детето да се избере. Нали, прости родители, колкото си искаш. Детето да се избере. Ти позволяваш му да се избере сладолет. Два ли да иде или три. Не, той не иде, той не иде, той не иде. А като трябва за живота, то да се избере. Как да се избере бе, човеко? То не е виждал живота, то не знае нищо за живота. Ами нека да пробва, нека си то да се избере. Значи си едно да пуснеш детето си да ете да го фърлиш като те са, как се казва, орлици. Значи ли орлицата как се избира мъжа? Не. И как не знаете бе хора? Ви, какви учени си чели? А ви какви учени си чели, братче? Как орела се избира? Взима една пръчка, орлицата, дига я много нависоко и я пуска. И който орел е фани, не го се жени. Що? Що са най-добре. Ей, като е най-добре, каквото ви? Има сигурност, надежда не. За какво? За... че ще спаси малките. Браво! Виждаш ли, с какъв се събират такива ставате? Зато и така, събират с милиардери, за да станете милионери. Защото е много важно. Какви са ти приятелите? Ми, добри са. В само да ги здрават. Ще други задраскат. Няма значение какви са. Които не са добри, задраскат. Това е едно от много важните неща. Почти се върна за орела. Много е важно да се направи списък на приятелите си и 80% от тях задраскат най-веднага. Този ще кажеш то. Защото нямат план, защото нямат идеи, защото са консервативни, защото баща му се интересува от него, защото заклети проблеми. Ни идеи, само хората са стратегии и идеи. Ти кажеш, ма той ученик, е мани го бе батко. Ма той кумшия, не те интересува бе. Който има стратегии. Знаете ли какво е принципа на Еверест? Принципа на Еверест? Да. Не. Тук имаш 500 приятели. Катрин, за Еверест колко ще вземеш? С тебе. Е ще вземеш 10, но най-добрите. 10 са ти твоите хора, други си задраска. Нали ти го казах? Ето това е. Не иска да се качва с Неверест, не иска да правиш големи неща, бе. А се едно с някой глупак да ти пълни главата с глупости. Ще кажеш, да, ма тя главата се напълна с глупости. Като знаеш до прасе, какво стана? Цялата си окална, но не го харесва. Ти ти казвам, задраска ги всички ти и всеки ден мисли, тръгна за Еверест. Кажеш, Мартин, не, то си ми трябва. Твърдо всеки ден мислиш, че отива за Еверест, точка. И тези 10 човека, знаеш, какво трябва да направиш? Много е важно, то спринцип само аз го знам. Никой не знае, нито една книга го знае, от живота го знам. Десетяк човека, първи ти ги слагаш, 20 зими, 30 зими. Първо ти ги слагаш, дъма носи някакви чанти. Иди да бъдеш толкова такова. Ще ти кажа защо. Защото няма никой да се качи горе с тебе. Не качва никой горе. Само него и тебе. Само двамата, които ти искат да се качат на Еверест. Други твоите приятели не искат да се качат. Искат да бъдат близко до тебе, но ги служи ги на първи лагер, на втори лагер, на третия лагер. Горе сме сами. Аз съм сам, ти си сам, ти си сам. Не може да качваш близките си горе. Аз те опитах, качих жена си, разведохме се. Качих брат си, разведох се. Хората не искат там. Искат винаги да са до тебе и да те подкрепят, но не искат да ги духа вятъра. Нещата, които на теб ти харесват, не качва жена си, децата си и тем подобно ще горе. Ако той иска да ходи нагоре, да се качва. Никой не прави тази грешка. Аз направих тази грешка и загубих всички ти близки около себе си. Мисля, видях как на тях ни хубаво. Та сега жена ми е близко до мене, щастливо разведени сме, винаги ми подкрепя, брат ми е близко до мене, винаги ми подкрепя, но не иска да бъде на лицето, не иска да няма да стане никой тук. Да говориш. Той не му харесва това нещо. Той прави други неща. Той прави страхотни неща. Той управлява целият бизнес, който прави, той прави техническата поддръжка, прави стратегиите, прави много други неща, но не иска да стане тук на сцената. Дъщеря ми другата управлява целия свят клиентите, но не иска да бъде такъв. Ето са, малката е другаде, защото тя иска. И даже бъде другия на Еверест. Следува на Еверест сме сами, но трябва да го искаш. Никой не качва и хората горе. Но задраска и всички тези 500. Остави си 30. Леле, колко работа те остава другия път. Домашно. Е, ние сме позадраскали доста хора, ако трябва да бъде честно. Да. И ние сме и говорили много те теми. И задачите и също нещо. Задачите, напиши си всички задачи, които правите, то е и за вас, нали, за тях най-вече. Да. Напиши списък с всички задачи, които правите и задраскай 80% от тях сега и веднага. Да, това съм направил вече. Много е важно, защото ти няма как да с приказка с две дни по една мишница. Не можеш да предприемеш нови проекти, нови неща, ако ти и старите ги правиш. Трябва да прави той, трябва да прави одни, трябва да прави другото. Точно така. Ние с това ги задраскахме, защото ние трябва да подсигурим, че има работа всички останали, да отваряме новите пазари, да излезем в чужбина на всичко това, което ти казваш. А знаеш ли защо, примерно, България той държи? Защо? Защото има много празници. Много празници. Да. 250 празника имаме по календар. Не знам, Иванов ден, Дадов ден, не знам какъв ден, и всички сме само сборови. А в Америка, нали знаеш Коледа, как се събират цялото семейство? Нали знаеш? Гледал съм филми, да. Да, ме не се ли сеща, като си гледал филми, що се събират цялото семейство? Ма всички от всякъде. Защото не са се виждали една година. А, браво. А ние всеки ден сме заедно. С бабата, дялото, чичото, ли, стринката, бълбълка. Бабата, дялото, чичото, стринката, и вкъщи ми вари. Как ти вари? Как ти вари? Да. Как да ти вари? Един път в годината, точка.
Да, ме ме осъжда точно, защото аз много рядко се виждам с моите родители и даже понякога... Кажи, Мартин каза, точка. Мартин каза е да спориш с мене. Не може бе, човеко. Ти не можеш да се... За много години му кажеш да си жив и здрав, даваш му един ден. Точка. Оттам нататък, ако той иска на Еверест, да идва. Ти всеки ден твой живот е Еверест. Ти на колко години си? 29. Знаеш колко бързо станеш на 39. А на 49 още толкова бързо. А значи от 49 как се свършва изведнъж всичко? Всичко свършва. Ти си мислиш, много живот има ти, млади, така си мислиш. Ама аз онеден бях на 29. Онеден ден. Онеден ден, детето ми беше е толкова малко. Е, всяко кона. Това бе човек, 17 години ще стана бе, нормативно от време. Сега как лети времето? Ви си мислите много време. Няма ти. Ма просто няма ти. Какви ще кажеш много година? Съвсем скоро време ще станеш. Виж, огледай се, ще виж. Съвсем скоро време ще стане много година. Нали помниш колко скоро време беше много година? Така е. Оня ден беше много година, бе, човек. Оня ден беше така е. Еми, ето той ти казвам, той ти казвам, 29-та ти изяш, станеш толкова сбърз. Оня ден беше много година. Хора не са мъйте пети, живота ли ти? Затова трябва да мъйте, всеки ден трябва да бъде Еверест. Затова американци са американци, а не си тук да и още на Кирил и Методий, брат му. Дай някой... Дека да скажа се пак кой съм. Давай. При 30 години помагах на хората да правят бизнеси. И направих много шивашки фирми в България. Тогава си бил 20 и колко? Моле? Тогава на колко си бил? 21-2 ли? На 21-2. Ма да знам, роден продавач съм. Добре, тогава съм още по-назад тогава. Давай. Още по-назад тогава. Комунизма беше. Комунизма работих тогава в София на... срещу Народното събрание имаше един ресторант, който... Това е фитнес зала. Фитнес зала е. Кажите им, точно срещу под блетите продаваха отгоре Балкан. Пулс. Сам не знам дали Балкан. Отдолу какво е? Пулс. Ето там. Да, точно отдолу беше три етажа. Три етажа беше най-газарски ресторант през комунизма, в който във всички филми го има. И бяха ма наели, нали, мене и бригадата ми, всъщност аз нямах нито бригада, нито мене. Просто избягах от майка, защото майка има краж да работя много на село, разлиш разни такива неща. Да, всички земеделски неща правих, разлиш ли? Просто всичко правих, разлиш ли, когато си помислите. И избягах на село в големия град, избягах, разлиш, да стана строител. И събрах други момчета и те казаха, изваждайте от тук, и изчиствайте, изчистете ресторанта. Дадох един голям чук, един чук на 4 момчета. И дали, бяха планирани около 3-4 месеца да почистим ресторанта. Влявахме вътре, около 500 места имаше, 4 дена. 4 дена, така. И тогава, като видя в кълбойски филм, че чупа един стол, аз чупих 4000 стола. Бам, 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 бам. Никой не закара. Човекът такава злоба има в нас, че просто трябва да чупим, да трещим, разбираш. Пусни го да трещи вината и постават най-добрите хора. Никой не се прави лошо тогава, след този момент. 4 дена потрошихме всичко, разбираш. Някой вика, и шефът ви вика, ако ме някой здрав стол да го запали, човекът, няма кой здрав, тавани, мамбали, лампери, всичко потрошихме на земята. И тогава съм най-добрият човек. Никой не прави лоши неща. Защото тази злоба е изляк просто. Изляк е. Направихме го, изчистихме на бързо ресторанта. И тук бяхме те на Народното събрание, карат се, тъй всички съм гледал всички партии сме гледали, защото ние изкараме с колички, правим такива неща по страх, го изкараш 2-3 месеца, го изкараме, той 4, не го начупих, но 2-3 месеца го изкараш. И после шефа почна да прави някакви блокови, обаче бяха много скъпи такова, директорите за строителство. И аз веднъж взимах едни чертежи и викам, и почна да строя. Шефа напусна, защото му гледа заплатата и изведнъж проекта не спря. Аз продължавам стоите и викам, ма кой управлява проекта? И викам, а той управление, де да знам, че управлява. Там, 2 метра насам трябва да стоиш на сграда, тук насам на сграда и построих всичко, разбираш. И шефа дойка. Без шеф. Моля? Викаш, без шеф си построил сграда, така ли? Чертежи има. Да. Ти пак не ме разбра. Нали ти казах, че предприемачеството няма риск, ако имаш проект. Да. Сградата няма риск, ако имаш проект. Проектантът е го проектирал, аз само го строя. Кой строи небостъргачите в Дубай? Бързо ми кажи. Бързо, бързо, бързо. Как, кой? Кой ги строи небостъргачите? Индийци. Кой? Цигани, индийци с лопатите. Да. А тъй ли? Що? Що имат чертеж. Що ви да сега тези неща? Защото трябва да имаш чертеж и мога да правиш всичко. Взмах чертеж и построи блока. По толкова. Зато ти казвам, трябва ти консултанти, мога да правиш чудеса. Оттам шефа казва, ти си много добър, бе. Аз ще взема да таковаш. Тук още беше в началото. Викам, ще взема да правим частни къщи, такива неща да правим. Викам, мамо, обадих се на майка си по телефона, Бог да я пусти. Викам, и тя ми прати на книга, направи си сам как се боядисва, те му дължда цяло лошчета, разбираш ли? От тогава съм разбрал, че не можеш сам. Тя ми прати книгата, как се боядисва, как се мажи, да знам как се мажи. Чета, помпиш, слагаш боята, той отиде, бля, и става боядисва и през света с консултанти. От първия момент. Това е живота. Колко консултанти имаш? Другия път да знаеш. Добре. 10. И
един ден майка ми идва, не, връщай се. Викам, аз се връщам при тебе, че макар да работя, че знаеш, че не работя много, аз се връщам при тебе, аз към вече друг да бъда. Връщай се при мен, тук ще направим пак такива неща, разни стратегии има. И един ден си купувам аз маратонки от центъра, от един магазин. Ма то нямаш маратон, нямаш нищо. Хубави маратонки, взимам ги маратонки, взимам навънка и си ги гледам той, един вика, колко искаш? Колко искам за маратонки? Мисля, че ги подавам, аз си ги разгледам за кефя. Първата заплата си купувам маратонки. Аз бях купувал на 300 лева, тогава бяха долу горе същи пари, като днескашните. 300 лева, викам 50. Взима ги замина. И какво стана? Влязох пак в магазина. Те казват, а, май ги продали. Продавачите играха няма грам предприемачество. Продавах им целият магазин, само влизам. Закълнал тук. Магазина тук е, аз съм на тротуара, да ти продавам. И всеки минава и само ги. Аз съм чепляк да ги показвам, че ги държа. И песним, 200-200, вика, леле, аз съм бачкал в като глупавите. Кожна бачка ли беше? И веднага тръгнах да стана търговец. Я знам, че съм търговец. Давай, почна да продавам и да продавам. И какво почна да ги ходим по Турция, ходим по Гърция. Примерно в Гърция на центъра, там беше и такова амбуланта търговия. Послъш на един вестник и носиш стока от Турция и продаваш. Познай моята Сергия, колко беше дълга? Най-дългата. Най-дълга колко? Такова, че няма. Всички имат по 1 метър Сергия. Ете, мога да пази от това. От 10 метра. Копеле, това са репликите, 12 даже. Не бе, че го пуска. Албанци пълно да кралят, ама те насякъде вардят, примерно, откъде знае, че не вардя. Разбираш ли? Как тя пътя ти е 10 км. Откъде знае, че точно при мен не вардя. Той си мисли, че вардя. Разбираш ли? Второто нещо. Аз защо да вардя, като мога подавам? Аз ще подавам по-бързо, отколкото ще открадне. Разбираш ли? Ама чакай, извинявай, ако можеш тат, бъдете в 12 метра, виж ма стиниш ти човек. Аз съм правил оборот, там съм правил за 4 дни, съм правил оборот, колкото тук е универсален магазин за сам месец мога направи. Ти разбираш ли клиенти. Знаеш какво продавах аз? Не. 60 градуса температура, лятото, август месец, какво мога продавам? Бързо. Айде, иде. Чакай, аз знам на маркетинг хакер да го кажа. Каза, яката е продал. Е, копеле, къде сме гледал? Е, бяхме заедно на маркетинг хакерс. Сериозно ли? Ще възсетиш кой, къде съм казал, защото ще те препитвам. Сериозно ли? Чул си го? Браво на тебе, уникален си. Яката, кожа на яката. Ти каш, Гърция, август месец, 60 градуса температура, кожа на яката. Даде, ама август, смятай, август, септември, октомври, оп, на скип България. Отиде вземеш кожа на яки. Ето от мене. Никой не продава кожинаки, всички продават джапанки, разбираш ли? Магазините няма нищо, аз продавам кожинаки. Бам, ти казвам, призеги, ти казвам, призеги. Всички продават джапанки. 3000 човека продават джапанки, идва новият, значи джапанки. 99% от хората са куперджии. Ко продават си? Това. И ще правим това, значи. Е, това е голямата грешка. Бъди различен. Бъди различен. И така. И правих такива курсови. Продавах там кожинаки от Турция, от Гърция, от Турция вземах, от Гърция вземах кожуци и ги носих в България и продавах такива неща. И там и така направих амбулата, търговец, който така. И продавах на много жени, продавах кожуци в България. Нали? Тогава имах само такива. Майка ти имала, питая да видиш, имала такова заешко кожуче, от зайци бяга. Аз бях първите такива норки, морки, тия подобни неща, жените така направо побесняваха. Само като ги вида, минавам на центъра с два сака и викам, може ли да ви покажа нещо? Тя тогава спираха жени, тогава не беше като сега, че в този простак. Може ли да ви покажа нещо? Да, покажа много кожу, тя веднага бягаме на почтата, един нос парите веднага. Да. И тогава видях, че съм много добър, развеш ли, и почна да помисля друга посока. Погледнах, че на магазините няма нищо. И видях, че има огромен потенциал, дето викаш криза било. Криза беше огромна. Аз видях огромен потенциал да правим фабрики. Викам, защо трябва да вкараме стоката от Турция, като може да ги произвеждаме. И фащам хората им помагам за да правят фабрики. Викам, хора, ще донеса машини, вземи напред фабрики. Откъде донеса машини? Къде? От чужбина, естествено, откъде? Чужбина. Москви пари си взето. Кожусите. От кожусите. Аз съм направил много работни места. Над 10 000 работни места съм направил. Просто какво значи направил? Фащам го да сме трешфьор, той си говори с мене, приказва си и като се при. Докато се прилив тях, аз съм отпратил вече 10 машини. Той казва, Мартине, иде бе човек, аз само приказвам. Не бе човек, вземи ги. Той казва, ма кога ще ги пътиш, ще ги платиш бе човек. Аз му помагам и те ги плащат. Ще ви разкажа две истории, спрямо там. Две уникални истории за търговски практики. На около 5-6 месец отивам при един такъв. Въобще не го знам какъв им, обаче вече фабриката му върват 50-60 човека. И го виждам сега. Аз консултирам хората, помагам, като ти кажа нещо и работиш с мене, аз ще помагам, за да постигнеш този, ако сега си 1 милион, 10 милиона. Ще помогна. Нали? Даже ще притискам да го направиш. Отивам сега при това и го питам, как си? Той казва, уморен съм. Ами уморен си, викам, как няма да си уморен? Като си на машината работиш. Той работи там някаква машина. Викам, оф, не от тази работа, от другата работа. Викам, коя е другата работа?
Нали знаеш, съм нощен пазач. Какво си викам? Нощен пазач. Аз мога да асимилирам. Как нощен пазач? Не би, нали знаеш, съм нощен пазач. Аз никога не съм питал къв си. Аз направо да правя голям. Как си нощен пазач, бе? Защо с нощния пазач? Ами ако ми фалира фирмата, да си има сигурна работа. Кът ти забърши един шамар, вика, и пететажна сграда има. Ти можеш да си представиш къде съм го отървал. Човека се гарантирал 50 работника, ма на 50 човека дава заплата, а мозъка му продължава да прави едно-две. Сигурно да бъде. Кой ти сигурно, бе? Ти малумен ли си, бе, човек? Може ли да представиш колко е важно да си консултант? Не може сам, бе, бато, не може сам. Все едно, виждам да си заболека сам да си прави зъбите. Не. Няма, знаеш колко шефове на фирми сами справят стратегиите. Ти питаш, да направя, направя. Ужас. Някой да питаш, знаеш, то е ужас. И въз знам, вас ама ви правите супер здрави машини, накрая няма да казвам кой, ма биш много голям човек и биш от правителството. Няма да казвам кой. Нали подавам костюми. Този има огромни решения, преди десетина години беше, огромни решения в България, тия подобни неща. Бог да го прости, почина. Но тогава разбрах, че нещата са много сериозни проблемите хора. Костюмите бяха 10 000 скрала, викам, виж какво, вие сте в правителството, правите сериозни неща, ти си от моя град, нали? Ето, искам един жест да направя, нали, земи на заводска цена. Нали, цената супер, няма как да откажи, костюмите са супер, хубави, обаче са сиви черни. Той вика, ще се обадя на жената, тя да избере. Викам, ясно, България няма се оправи. Чакай, бе, човек, че от сини и черно жа избереш един костюм, де ти? Питам, аз жена си, кога да направи? Ти питаш жена си, просто по-добре се разбери с нея. Трябва да правиш секс с нея, не да питаш как да правиш бизнес, бе, човек. После вика, секса не ми върни. Ти като е доста за той, после не му върнал секса. Естествено, че изпълваш да са някакви задачи глупави. И после викаш, тя фригидна ми. Нормално е. Ти я питаш за костюми. Тя пита за бизнес. Ти пита за бизнес, бе. Мога питаш не за бизнес, бе, човек. Трябва питаш как се чувстваш. Но ти прилича. Дай охажваш. Що от началото викаш, муци, после краво. Ами ти. Знаеш, кой е най-големият виновник за това, за развоите? Кой? Според тебе? Кой? Кой питаш като малко дете? Не сме бизнесмени, айде давай. Кой е най-големият виновник за размерите? Коя професия? А, коя професия? Е, даде пак кой? Да, я знам, простутките. Простутките. Първото нещо, това са училището, че ни научат как да се женим. Okay. Нали? Но второто това са архитектите. Архитектите? Да, архитектите. Каква е цвета на стаята на момиченцата? Роза. На момиченцата? Синя. А на бащата и майката? Бял. Виждеш ли? Значи теб та слагам в атмосфера, която не та кефи. Цял живот си в синото и накрая в нещо, което не е необщо. А тя в розовичкото изведнъж в нещо. И викаш в начало нещо не ми както трябва. Нормално е, човеко. Ти искаш на 19 градуса, живееш, тя иска на 21. Ти знаеш колко са 2 градуса? Тя иска да видим в 10, ти искаш 12. Ей, човек. Да. Дакаш ми. Осъден на смърт има собствено легло. А женения с муцката. Е, човеко, и после вика крава. Еми, нормално, братко. Е, братко, тя ти казва, угаси лампата. Е, човеко, аз по-рано два не мога легна. Тя в 10 вече и умрява. И после вика, що се развеждат. Той се развеждат. Е, такива неща. Искаш да ги обсъдим? Искаш да решим тези проблеми? Ами, айде. Ама, айде. Значи, разбирам се за всеки ден предаване, ама не по дваната. Понеделник, вторник, сряда. Ти си сряда. Да, човек, какво толкова? Човек, хората им трябва бе знане. Вие имате. Абе, човек, имате диамант в ръцете си, бе, човек, оставете го, човек. Кажи ми, коя телевизия има такова правене като вашето? Кажи ми само. Няма. Ни това. Е тогава защо? Виж какво уникално предложение имате? Второто нещо. Само да говориш на английски. Трещяване. Целият свят ще гледа. Аз искам да видя преводач, който ще превежда твоя български. Който ще е толкова бърз. Лавдогате. Ако има отдолу такъв, който е... Его не човека. Тя ли ще превежда? Да. Аз мога. Само тя смога да превежда. Другия път ще да взема. Това е дъщерята, която не ходи на училище. Я покажи готинцика. Какво да покажа? Готинцика. Стара, да. Газарска работа. Това пак от вашите. Не, да. Има и бродерия, тук ти пиши вътре, не пиши там Гучи, Мучи, тия много неща. Цъкото е моето, не е на Гучи. Не съм го знал под наем. Да. Окей, после пак ще помагаш. Виж, моля ви се, разрешете на българина да спечели. Сега и веднага. Разрешете младите да спасят старите. Казвам ви, старите са уморени. Остави ма мене. Аз просто... Бе, че си доста енергичен за старите. Да, ти си много енергичен.
Защото около мен са само млади хора. Аз не общувам с стари хора. Аз трябва, може да е стар, но очите му трябва да греят като вашите. Ето виж, дъщеря ми видя около мен, другата дъщеря. Само, виж как ги греят очите човек. Това е заряда, който. На тебе ти е проблем, че аз съм стар. Не, ние проблем. Аз съм 29 годишен. А, няма проблем. Ти си на аз нямам проблем. Ти си знаете. А въпросът, ако имате проблем, вие имате проблем. Аз нямам. Аз виждам тебе. Аз се виждам като тебе. Боже, какво съм здрав. Боже, каква брада имам. Вие каква усмивка. Защото да искам да усмихам хората. Защото това е моето виждане. Вие сте за мен се огледало. Виж, аз така живея. Аз усмихвам хората около себе си. Правя ги богати и се чувствам богат. Защото той е богат. Ти се успееш. Какви мускули имаш? Кога ще ги направя? Твоите мускули, твоите знания, твоите умения. Това са нещата. Това е друг подход. И ти виждаш как се зареждам. Така, като общувам с хората и ги помагам. Да. Хареса ли ти за моя нощен пазач? Да, харесвам. Ето това е консултант. Зато и трябва да имаш консултант. Зато и другия път ще дойде и вика, махай с микрофони тук двата, един остава. Мога да го махам, един вориш. Един вориш и двама гости. Защо двама гости? Защото сега имам една моя гледна точка. Как да му разбира, съм много добър. Служи до мен един топ консултант, професор, и да ще да закъка. Бях много предаден такос и журналистка за края вика, Мартия, ти го смачка, ти го срещу. Ами имаме, ние питаме бизнеса какво иска и такива предмети правим. Та ли ми каш питаш, какво питаш, аз съм 20 години на този пазар и още някакви паралелка различни от нашия университет. Да мога, какво ми питаш, нищо не си питал. Защото нещо е лесно да приказва сам. Служи един до мене да ме засече. А нами... То няма как да намериш, но ако знаеш, знаеш защото мене. Трудно и. След това предава на никой. Да, да продължим с историята. С втората история, че аз имам един въпрос от преди полчаса. Историята? Историята направих много шивашки фабрики и говорим в момента за кризата. Да знаете каква е темата? Да. Дали в момента е криза или не е криза? 99-та година имаше огромна криза. Всички мои клиенти отказаха да си купуват машини и казаха, Мартине, не дей да ти нищо не мога да купям. И аз ми казвам, недейте бе хора, след всяка криза има напредък. 99-та година вие сте млади момчета, но тогава с долара от 1 долар стана долар за лев, стана долар за 3000 лева. И стана чудо. Просто България просто е така, спря да се говори за пари. Ти знаеш какво, излезеш навънка и не говори за никакви пари, защото не може да се говори за пари. Ти разбираш едно на едно и едно на 3000, ти просто спираш да говориш за пари. Просто две седмици. Беше някакво чудо. Хората спряха да го направят. После цяла година никой не иска да прави бизнес. Аз им ходих и казах, хора спокойно, ви се правят на Еленци, нали им помогнат да правят, сега ще подавате чужбина в Европа. Така не ми говори, ти акъл не ми давай, пари ми дай. Викам, ти акъл ако имаш, банките пари имат. Да бе, човек, една година не може да продам нищо. И сега имате ги, имат лихви, защото имат прекалено пари, няма на кой ги дадат. Най-хубавото време живеем в момента. Ти не знаеш за какво време живеем в момента. В момента света става двуполисен. Разбира се какво става? Става чудо различно. Никой не знае да живее в новия свят. Помислете си, виждали ли си тая снимка, аз трябва да ви донеса. Алекс, може да я намериш някъде? Компютър поне да я покажеш. Коя снимка? Преди му е на снимка. 2014-2014. Пето авеню. Пето авеню, вихенната година, в 1900-та година, Пето авеню, 10 000 каруци. 2014-та година, 10 000 каруци и една кола. Uh-huh. А 2014 година 10 000 коли и една каруца. Как са чувствали хората продавачи на каруци тогава? Ако не са подготвени. А? Кажи ми. Прецакай. Еми, днеска е също нещо. Хората още не знаят. Ти си мисля, че днеска е било криза. Ти питай тогава с кога криза са живели хората. И пак са успявали. Форд е успял при тези сложни... Ти знаеш, Форд как управлява? Е, са тези системи, които още не са ги чели хората книгите. Форд управлява със системи, които хората не разбират от производството. Това беше моето производство. Принципа на моето производство е като автомобилната индустрия. По точна линия се движи така нагоре, бля, бля, бля. Ти кажеш, о, Мартин, да, да, да. А хората още не знаят за какво става. Не ми вари. Как ти вари, бато? Ти използваш допотопна техника. Жена ти казала. Извинявам се, жените, ама са живи и здрави. Да си готвят там манджите. Малко, да. Малко съм такова с групичък с жените. Не, извинявай се, човек. Не е правилното място, където ги поставят мъжете. Разбираш ли? Така, да. Аз уважавам жените, ценя жените, познавам много бизнес дами предприемачи, има много бизнес клуби за жени, които са уникални. Жените не са борбени, но когато иска да го прави, когато не иска да го прави, не мъчи жената. Когато тя си борбена, тя е залучена. Борбена пък може вече жената вкъща. Те коментари, които си ги чел за нас, ги получаваме заради такива коментари, които ти пускаш сега. Така че очаквай скоро да пише за тебе такива неща. Да, защото заради това пише, че сме жена. Няма лоша реклама, няма лоша реклама. Искаш да ти кажа какво пише за вас? Но, кажи, аз знам, ама кажи. Ще напиша, за какво съм написал за вас. Най-добрите, уникални са, благодаря на вас, след 3 години България се оправи. Той пише за вас. Ей, сега пише. Пиши ви, ето виж, чакай да прочета. Чакай да прочета точно какво пише. Явно има и такива коментари. Чакай да прочета да виж какво пише. Да, има и такива коментари. Какво пише за вас?
Предаването е уникално, е сега някой гледа, браво. Предаването е уникално, идеите на Мартин са за 365 предания годишно са уникални. До 3 години ще разцъфне икономиката. Хубаво е да включите и младите хора още от училищата. Това са новото поколение, адмирации. Браво на вас! Дай го стана, промихме предаването. Нека да пише някой. Какво ще ми пише? Е, го, виж, това е, който ма къл, виж какво пише. Какво искаш повече? Браво. Добър съм, бързо реагирам. Бързо реагираш, да. 99-та година беше огромна криза. Аз съм казал, хора, не става така. Не се присъединяваш, има напредък. Не, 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 тия къл ми дай пари ми дай. Викам, църво са църво. Почне да работиш. Всички отказаха. И накрая какво направих? Взимах си такова. Имах един шоурум 500 квадратни метра да сложа машините. Приградих една стая малка. Взимах само, купих столови. Взимах обучаваща програма. Американска програма за обучаване и почна да обучавам шивачки. Не отгледах нито една шивачка. Нито един човек не откранаха, създадох много работни места. Примерно, погледни. Мазач, гладач. Същото движение. Да. И създадох така шивачки. Научки да шият и за две седмици станаха перфектни шивачки. На четвъртия месец имах най-добрата организация. Защото ти го кажа, защото чето книги, защото използвах консултанти, защото постоянно имах консултанти. Аз винаги съм имал консултант. Винаги имам. Между другото, хората питат как да се намеря консултант. Да. Обаждаш ми се на мене. А консултант не се ражда. А художник не се ражда. Ти консултант, виж, какъв е разликата между всички консултанти? Има консултант по финансова част, има консултант по. Кажи други. Мотивационна, макар че не ти трябват, по психология, консултант за продажби има, по маркетинг, по той и по ной. Да, но кой да ти каже какво ти трябва? Защото ви сега, тук да има една голяма грешка. Това е големия проблем на света. Ти имаш... Ето ти го... тук да отдаря най-важния въпрос. Браво на тебе! Браво на тебе! Погини, това ти е на тебе целта в живота. Приеми си, че това ти е една тръба или една, или знам ли кой е това нещо, в което ти казваш, трябва да имам толкова капацитет, магистрала. Обаче на първата отсечка ти имаш капацитет до тук, тук ти е блокирано. Тук ти е блокирано повече, тук ти е блокирано още повече, тук ти е блокирано по-малко. Нали? Сващаш ли? Да, пъти така. Пъти ти ограничат до тук. Първи, втори, трети, четвърти, пети, шести, седми, осми сектор. Ти нямаш 8 сектора, ти имаш 40 сектора, имаш 100 сектора в живота си, имаш с жена си, с приятелката си, с майка си, с приятела, на работа, с мене, имаш на 100 места да оправиш нещата, маркетинга, помисли си мускулите, на 3000 места трябва да оправиш, много са нещата. На кое ще подобриш? Трябва и това да подобриш, къде почваш? Почваш от тук, къде почваш? Не, най-тясното. На най-тясното, да. Тарикат. Те ли? А идва ти Нико, останам тук и вика, тук да имаш проблем, да ти помогна и ти подобряваш. Ако тук го подобриш на 100%, има ли някакво подобрение? Е, има. Няма. Как да няма? Изкарчал си парите, загубил си фокуса си. Капацитетът ти е само на тясното място, човеко. Колкото ти на тясното място, толкова е. Толкова е, бе. Аха, да, разбрах. Разбрама. Що? Защото като тиш в болницата, доктор какво ти прави? За 10 минути като мене, защото той използва същата теория като мене, за 10 минути той ти открива тясното място. Той не ти казва, почва сега диета 6 месеца, почва при стан да тренирате 6 месеца. Той ти дава ни хапчета на 3 дни на работа. Той ти открива тясното място. Това е стратегическата гледна точка. И ти попита консултанти. Аз трябва да ти кажа кой консултант ти трябва. Защото в момента ви трябва единствено преводач, нищо друго не ви трябва. Преводач ви трябва. Защото ти кажа, не трябва ли визитките да сменим? Не, ви трябва визитки да сменете вече човеко. За какво са визитки? Трябва ви само преводач. Ти кажеш, гледай колко е просто. Да, аз съм като доктор. Идва бабата, даже не пипаш и пише рецепта. Що докторите пишат рецептата на бабата без да я пипат, а младите ги опипват? Знаеш ли? Не. Защото бабата вече знаеш всички си болести, човеко. Ти вече знаеш всички неща. Тя просто не си гълта хапчета. А на младата не можеш да пуснеш хапче, защото ти не знаеш болна ли, трябва да не се правиш изследвания, тем подобно неща. Не охажва, защото няма кога охажва младите. Не бе глупак. Трябва да направиш профилактика. Трябва да ви закуста дума. И така са нещата. Бабата, тя всеки ден чука на вратата и вика, пак ми е кръвното високо, глътни си хапчета, бабинцо. Не са ли за това нещо? Да. Много яко. Да. А знаете ли какво е уникална оферта? Е, това беше моят въпрос. Е, браво! Който от един час чакам да питам. Какво е уникална оферта и как да се изгради уникална оферта? И каква е твоята уникална оферта? Защото аз се знам, но е наистина уникална. Тук, аз ще взема тук и на 120 етаж при вас в тук. Взема моя опис да съм с анонсьора. Ви давате най-хубавите въпроси. Вие просто не знаете какво имате в ръцете. Вие не знаете какво имате в ръцете. Къде е с който да... Където искаш да се чува. Помага. Тук ти? Да. Помага ли ти? Добре, проведеш. Да. Сега.
Чай, мръдни го да не ти пречи. Мръдни го да не ти пречи. Ей, сега идва... Ще го оправим. Помощник. Качеството. Важно ли като правиш реклама? Качеството? Качество за продукта. Важно ли? Е, важно, да. Винаги качеството е важно как? Важно е, нали? Да. Обаче искам като говориш с мен, дариш така телефона през прозорца, на което аз ми тук 120. Така дариш и ако те докажа, пускаш го. Товаря ли са? Тоест... Как отговаряш? Или поне компютъра на ръба. Служи компютъра на ръба и отговаряй. Няма, няма, искам да залагаш, не искам такива работи. Качество важно ли не е важно? Бързо. Чакай сега, чакай сега. Чакай сега, като слави телефона, виж как се замислят. Моля да обръща към мене, обръща към мене, колега. Значи, виждаш ли, иначе можеш да говориш каквото си искаш, ама когато ти сложиш телефона, почваш да замисляш. А за живота си ограничаваш, че вярване ги оставаш. Виждаш какво става? Ето това искам да махна от вас. Аз не бъде критикувам. Аз ме надграждам. Искам да махна всички глупости, като ти са докоснал до един глупак. Да махнеш съмненията. Защото ти бил съученик. Абе, бягай да бягай, бе, човеко. Съученик, на паркинга работи. Абе, като работи на паркинга, си жив и здрав. Кажи му здравей, здрасти, Иване и чао. Добре, го телефона. Качеството е важно. Добре, и този готов. Обаче от това букет, айде да сега го посинам мукета, ама другия път, като работиш с мене, наистина през прозорца ще го пусна. Ей, да бе. Качеството е важно, каза, че е важно. Окей. Си взема някой стар. Две, цената важна ли? Цената не бих казал, че толкова важна. Как, моята цена е по-добра от неговата. Ще купиш от мене. Зависи какво ти е качеството и оферта. Качеството е супер като негото, но цената ми е по-добра. Тогава е важно, да. Важна е цената. Добре. Ама само тогава. Добре, естествено, че това няма как да знаеш буклуци, ако не са. Да. Две, три. Ние сме приятели. Аз предлагам приятелско отношение. Това важно ли е в бизнеса? За мен не. Мисля, трябва продукти да е добър, са ти да е добра, да имаме еднакви интереси. Такъв къска, мазохист. Чакай малко сега. Еднакви продукти. Той продава еднакъв продукт, аз еднакъв продукт. Цената му е по-добро отношение. При равни условия, да. Да. Да, при равни условия. Да, добро отношение, да, трябва ти. Значи, добро отношение, добро приятели, приятели. Добре, три, четири, сервис. Сервис, примерно, продавам ми перално не знам с него, всичко ни е перфектно тук, приятели си с него и с мене, обаче аз ще докарам пералната до 50 км, до 50 км безплатно. Пак всички други условия са равни, нали така? Е, тогава е важно, да. Важно е, сервис. Тери. Важно е. Важно е за мен като продавач, аз съм продавач, важно е за мен качеството, нали? Да. Важно е за мен цената, да рекламирам. Това, искам да кажа, помага ли ми това в бизнеса на мене, на моята фирма? Е, смисъл, кое е конкретно? Качеството, цената, приятелството и сервиза. Помага ли ми на бизнеса? Помага. По принцип телефон, помага. Държи телефона и сега ще го изпушиш ягода долу. Помага обаче... Държи телефона и сега ще го изпушиш ягода долу. Виждал ли си на пазара някой баба да вика, ей лабе момченце да си купиш от мен домачица изгнили? Кой човек рекламира лошо качество? Всеки казва, че цената му е най-добра, качеството му е най-добро. Тонови пари да рекламираш качество. Защо ли губиш пари да рекламираш? Моето е качество, но всички трябва да бъде качествено. Ти виждал си някой да кажа, моля да купи от мен некачествено. Защо си губиш парите за реклама за качество? Нашите продукти са качествени. Това не е уникална оферта. Разбираш ли? Да. В момента за уникална оферта. Когато говориш за качество, това е пълна глупост. Да, ти говориш в контекста на рекламата. В контекста на рекламата. На ползата за тебе, да, в продажбата. Да. Дейде, телефонът там. Аз ще го оставя по-спокойно. Ще го пусна, т.е. Може го пуснеш. Ще вземе една възглавница отдолу. Не, без възглавница ще го пусна. Това път възглавница, но бизнесът ти не е възглавница. Бизнесът се труполява. Защо? Защото ако дигнеш качеството още повече, толкова добре ли за тебе? За бизнеса ти. Не, защото никой няма разбере. Няма да го пускаш. Браво. Да. Не, човек, така са нещата, вече хората прасе торти не разбира. Ти му дигаш качество на ента степен, братче. Знаеш ми костюма продавам, бе, човек. Костюма ми по 100 евро метъра, а ти си купуват от Витушка, разбираш, на 3 долара метъра от полиестер. Да му даш на клетка да се подпали. Купува си Бос, мозни, знак, ли ще, знаеш как марки. Малумни неща, човек, разбираш ли? По 1000 лева, по не знам колко. 50-100 евро метъра, плата, който е като куприна, като нещо, той не го вика, а то черно. Той различава черно и синьо. Абе, човек, ти различават качеството. Се задува качество какво е? Вредно за фирмата. Това още не е предимство. Ако ти имаш качество, загуба, нали така? Ако човека не го оценява, пак то доста често не го оценява. Повярвам, че не го оценява. Да. Цената, ако я намалиш, какво се получава при тебе? Лошо за теб. Загуба. Да. Ако станем приятели, загуба, трябва хора да ти пия пиени, да си губя времето, загуба, защото клиента му пия всичките, загуба. Ако ти правя сервис безплатно пералните, загуба. Ха! Какво стана? Я пускай телефона на земята. Нищо беше важно. Пускай телефона на земята, няма служащи. Аз за приятелството казах, че не е толкова. Подписа го. Ей, смел си. Пусна го. Смел си, твързи. Знаеш, да ми дава лявата ръка.
Защото сега стои, че я щупих. Отново стиска, жаля лозата, спокойно. Леко, че ти си джудист. Аз съм скара нормално. Така, че му са лява драгон стискане. Микрофон. От приното предаване. От приното предаване му скъса лява драгон стискане. Приното предаване, гледай са го? Не са. Е, да са го гледали, сега го търсят. Върли го търсят сега. Колко предаване имате общо? 200, 300? Не, 60. Зависи от канала. Абе, говори си вече. С кой ти знае колко са? Значи фитнес канала са 600. 600 са. Аз съм намерят приното ли предаване, къде? Дети чупи кръгата от стискане. Няма как да кажа заглавието, който го откри, печели един костюм безплатно. Хареса ли ви за това? Супер, да. А какво е уникална оферта според вас? Какво трябва да бъде уникално? Нещо, което само ти имаш, другите няма, ти не мога да предложиш. Мога си добър. Значи стават да, моите. Пак е. Знаеш, нагласиш пак микрофона. Ти просто стой тук, Азиса. А? Да, може би ще по-лесно, да. Дали ще стане? Ще стане. А, е така е идеално. Май. Полини, тук да имаме две фирми. Червена и зелена, с които си конкурент. В първата категория, качеството, е благодаря си еднакви. Другата категория цените, тук са ти примерно цена, примерно. Тук те са примерно модели. Благодаря си еднакви. Отговор ще купи клиента. Те ще е много трудно да реши от коя купи. Така да, прав си. Обаче, ако имаш нещо, което конкуренцията даже не може да се помисли да се постигне, ето това трябва. Не, точно е това е. Трябва нещо да има бау! А да ви да вас. Какво е уникалното предимство? Значи аз само да кажа, че това една вечер около 3 часа пита. И се стана успяхме да отговориме. Успяхме или не успяхме? Не, не успяхме. Оле, много си честни. Сформирахме нещо. Какво да лъжа? Ела ви дам. Така че беше това. Обаче, аз искам ти да кажа, каква е твоята уникална оферта, защото аз това не го очаквам. Не знам ти какво знаеш, но почва да кажа. Всеки може да паузира тук и да напише в коментар според него, каква е уникалната оферта на завода на Мартин, на бизнеса на Мартин. Мартин, бизнеса на Мартин, добре. Това е добре. Дай малко време да се помислят. Да. Не само много. Ето ще го спърта. Но нека да такова ми, нека да кажем първо вашата уникална оферта. Какво сте ви уникални? Като цяло, според мен, в България... В момента, виж, не ва критикувам, искам да сложим една нула отзад. Ако правите 1 милион, утре да правите план вече за 10 милиона, точка. Аз това сега правим. Ще отговоря, защото тогава май... Аз се присъединих по-късно, като говорихте с Никола. Според мен уникалната оферта, която ние имаме в нашата менторска програма е, че ние не работим с кой да е. Ние работим с определен тип от хора. Малко хора всъщност могат да си позволят нашата програма и в програмата ни има едно общество, което другите треньори го нямат. При нас човек може да запознае примерно с хора като Мони Дочев. Мони Дочев има бизнес за 10 милиона на година, примерно. Та. Той Мънчек, бе. Моля? Мънчек, бъде 100 милиона. Мънчек. И Мънчек, 10 милиона, те ли? Се научи момчето. Преди го помене. Бъде 100 милиона. Да, той ни е бил, между другото, най-гледаното ни видео е с Мони Дочев до момента. Ще го бия. Гарантиран ти. Той 10 милиона са над 100 милиона оброца. Не мога да кажам колко, над 100, защото нали? Добре. Над 100 милиона са над 100 милиона. Не ми вярваш. Не ми вярваш. Нещо ти виж, че не те вярва. Чакай малко. Чакай. Ето, Алис, ай смятай с мене. Аз съм консултант. Така. На много хора, но помисли си. Само един ми бизнес клуб е 100 човека. Така. В които имат по 1 милион оборот. Колкото е общо? 100 милиона! Да. Аз съм част от проекта 100 милиона. 100 милиона. Като им помогна да се увеличат бизнеса с 30%, колко е? 130. 30 милиона в джобчетата им. 30 милиона в джобчетата им. Колко ми е комисионната? 10%. 3 милиона, хоп, готов. Кой ми говориш? Аз съм че 100 милиона не мога да направя. Но само 100 бизнес клуб прави 100 милиона оборот. Да ти кажа, другия ми бизнес клуб колко е? Там са 100 по 10 милиона са там вече, като той е дочо или как беше? Как се каже? Като монито. А ти знаеш колко прави? Че са 100 по 10 милиарда. А, така момченце. Аз самичък милиард не мога да направя, но партньорски можем да направим. Те самички, те с 30 милиона не мога да направят. Те са направили сами 100 милиона. Аз им помагам стратегически, как да ни направите? Тези 30 милиона са нашите и затова те ми дават част от тях. Да. Те сами правят това. Разбираш ли? Май такъв гост не си имал. Човек, имал си гост за 1 милиард вече? Нямам. Е, виждаш, аз не те лъжа. Просто обидняваш хора
и правите заедно бизнес. Те сами правят това. Той самичък прави 10 милиона. Но ако ти обединиш това, което ти каза, ти обединиш другите хора на едно място и ги обединиш в посока. Това ти е уникалната оферта, която никой в света няма да я направи, дето дигаш штанги. Обединяваш умните хора заедно, докато дигаш штанги, да дигат и парите си, бе, човек. И ме маслаш на почивките за госконсултант. Е, какво искаш? Правим ли го? Ми звучи добре, да. Какво звучи добре, бе, човеко? Ти имаш 100 човека по 10 милиона, нали? Така са ти клиентите. Е, не са, е, не са всички с по 10 милиона. Да, мълчи, бе, никой не знае, човек, не мога да провериш. Що така говориш, бе, бързо? Аз... Добре, по 1 милион да бъдат. По 1 милион да бъдат клиентите. Нали така каза? Ти държиш в кошница да си 100 милиона, нема ли разбираш? Пусни ма само да ги консултирам. 30% са 30 милиона в джобовете им. В джобчата им. Не искаш ли? На почивките, бе, човек. На почивките. Докато си почиват от штангите. Нито един в света клуб като ваше няма да има. Що? Защото всички дигат штанги. Ти какво по-добър си от другите? Точка, аз съм фанат за американец, бе, човек. Колко ви такста ваща? Не казваме. Колкото иде, има и по-скъпа от вашата. Разбираш ли? В... Да. Точно има 10 милиона, човек ще каже, аз мога дам 10 хиляди, бе. Да, ме, сега тази да ме даш на 5 хиляди, на 3 хиляди, аз съм вече, аз искам още по-скъпа да бъде. Разбираш ли? Аз с по-скъпата цена ще ви взема клиентите. Разбираш ли? Зато и това не било уникално. Трябва да добавите нещо различно. Кажеш, пиво майка, на всяка уча само за штанги, а тук се уча за бизнеса. Не мога ми избяга, ако ще и 100 хиляди лева да му сложа таксата ваша. Тоест за тях милиона. Що? Защото на 10 милиона плюс 30%, колко прави, приятелю? 3 милиона. А, 3 милиона ще има в неговото джобче. И тогава таксата ви от 100 хиляди, на него му е детска играчка. И ще я поделим. И ще я дадим за благотворителност. Каква благотворителност правите? А няма ти благотворителност. Така е. Ням, при 99% от фирмите нямат кауза. Как работиш, бе? Що трябва да купя от тебе? Като купя от тебе хляб, трябва да знам за кого, за кого отиват. Купя от тебе кола или там друго нещо, трябва да знам за кого отиват. Чуко, виж, ключи ми си чели, бе, братко. Как маркетинг, си едно не е там, куция дете идва с една количка, тук да е, изяж жабата, не знам какви неща да ти разправя. Кой беше това? Кой беше това? Брай 30, май 30, куция, разбираш, идва тук да е 4 пъти миналата година или по-миналата година. И вика, аз краката не ме държат, глътата държи. Кота държи глътата, бе, братко, яж жабата, че яж жабата. Що трябва да ям жаби, бе, човек? Да ям жаби, той не ми намине таковато. Не знам, в лизгам разбях от всякъде. А, супер си. Каква е твоята уникална оферта? Какво знаеш за мене? Аз за тебе знам, че имаш собственик си на италианска марка. Костюми. А, прецаках работа. Какво направи? Взимал съм фулмастър, който ми се зачисти. Пак му прецаках работа. Как бе, няма ли такова нещо? Не, аз се взимах, то се е мой фулмастър. И се готоря са хуже да пиша на листи. А то би ми дал дъска за изчистване. Прецаках работа. Аз ще го правя. Този, който си чисти, да минеш. Не, ще сложим така. Ще сложим така. Е, това е предприемаческият дух. А, магия. Ей, чека. Нямам ми ограничение, вече. Живета няма ограничение, трябва да знаш. Освен те, които не си поставил. Които майка ти, баща ти, дядо ти, прадядо ти си поставил. Кои са задачи, които трябва да направите утре? Знаете ли какво? Трябва да си напишете родословното добро на всичко баща ти, майка ти, баща и майка им, силните им страни. Всичко, което има в тяхните силни страни, това го има във вас. Това е като една силно имате кухня, в която имате ножови, хладилни, тия подобно неща, а ти ходиш на училище да дадат тяхните знания. Не, бе, човеко, ти не си мисли, че живота е тренал при 29 години. Не си мисли. Живота е тренал 7 поколения назад, той всичко е в тебе. Ако бял ти бил рационер, и ти бъде, и ти ще бъдеш рационер. Бял ти бил такъв мека Мария да рисува нещо, и ти ще бъдеш художник. Ама давай, човек, ти какво си мислиш? Училище научиха. Какво ще научат? Рибата може да научи да се катери по дървета? Е, не можеш. Много е на личностно развитие. Ти ще ме знаеш много момент да ходиш на личностно развитие. Искам да се качвам по дървета. Не, бе, ти си това, което е трябва да открият. Ако на Орела му отрежем перата и човката и играеш, защото много драскал, нали, не спазвал дисциплината в чувство, какво стане? Кошка. Патка даже. И тогава си не бутай човека, бе. Не бутай човека. Твоя ли слугата, че забравих? Адам, ли, твоята оферта. Другия. Дръжи точно, че забравих ми била. Ето. Какво говорим за час, забравих вече? Твоята уникална. А, моето. Що държиш на моята? Ти какво знаеш? Аз знам, че си собственик на италианската марка Кантарели. Добре, погледни сега. 20 години ползвах
100 консултанта. Почетох 4000 книги от американските. Такива на яш жабата, яш крокодила, яш то, яш уни. Те всички са с хубави заглавия, всички неща. Четох. Научих много неща, обаче, какво ти кажа? Направих фирмата си 100% най... космическа станция, най-добрата. Най-добрата организация, най-доброто нещо. Направих фирма между 700, между много конкуренти, без да отказа нито един работник. Направих другите фирми са по 100 човека, максимум големи, 150. Аз направих 700 човека, без да отказа никого. Създал работни места, направих всичко както трябва. И там са фокусирали 20 години. Обаче додоха тези израелци и как, момченца, те не са прави бизнес вече, човек, не е бизнеса. Ти кажа, ти си част от една екосистема. Ти имаш доставчици, имаш клиенти. Чува ли са? Да. Тези доставчици и те имат доставчици. И тези доставчици и те имат доставчици. Тези клиенти и те имат клиенти. Тези клиенти и те имат клиенти. Е, този е твой клиент. Чекам. И аз почнах. Тръгна да видя какви са проблемите тукате. Какви са проблемите на клиента. Виж, аз преди се интересувах само от завод, от нищо друго. Което е пълна глупост. Ти си част от една екосистема, разбираш ли? Примерно, Мерцедес, да не мислиш, че всичко е негово. Не. Магазина, който продава Мерцедес е на друг човек. Магазина, който сервизира Мерцедес е друг човек. Магазина, който доставчика, който доставя там гумите е на друг човек. Но те всичко е една екосистема. Не ми кимай. Защото аз 20 години загубих от големи консултанти да науча за всяки глупотевици, че това е моята фирма. Не е моята фирма. Това е моята фирма. Това. Аз съм част от една екосистема. И тогава аз разбрах и влязох и видях, че трябва да видя кой ми е доставчика. Трябва да търся доставчици. Аз открих такова чудо, че няма накъде. Черния плат, който се продава по центъра по Витушка е $3. Моя плат е $103. Разбираш ли? Ти кажеш, ма Витушка, ей човек, ти да бъде там на 500 лева, на 1000 лева, то трябва да бъде някакъв около 15 лева му плата. И плата, ако му дадеш на клечка кибрит, гори като найлонов чувал. Казвам ти го, сериозни неща. Намерих най-добрите платове, най-добрите доставчици. После стигнах до Австралия. Ти разбираш ли, че в момента аз познавам Австралия, проблема в Австралия. Примерно, ако... Защо? Защото там се произвежда вълната. Значи, ако проблема с... Ако там дигнат цената, веднага се дигнат цената на плата. Плата се дигат цената, проблеми са тук пазара, там се проблеми всичко. Познавам вълната, познавам хората, които произвеждат италианските платове. Най-добрите платове в света са италианци. Те ги правят по уникален начин. Страхотно. Друго правящо на покажете, само да научи мъжете и жените как да разпознават истинския мъж. Как се разпознава? По дрехите. Мале, кафелета, много си яки. Виж сега, помисли сега. Обучавате момчетата здрави и ги пускате по една тениска по центъра. Като някой диват от преди 2000 години. Що такава човек? Обличи го с костюм. Аз не съм вишка си готен. Аз не съм вишка без сако. Аз съм без... Друга път само да е без сако. Виж? А? То, там вижда ли се. Кой са шефа? Той или той? Да, аз виждам кой е шефа. Този security. Де така? Да. Не е така, не знам кой е, но помисли си. Ето виж двамата сте. Не е да. Така. Еми, айди молете се, другия път не се излагаме. Удара на гърба си. Та, как може да разбиеш един шеф, че е шеф? По костюма. По костюма. А кой костюм е по-хубия? Как така? По-хубия път, по-искания, по-шития. Който е за него. Който е за него. Който е къстъм мейт. Който е за него името. И за може да го бъркаш вътре, тук те пише. Тук пише буквичка, виж. Тук може веднага развиш, че пише епич. Тук му пише буквичките и са му са разкопчани са му двете копчета. Ти кажеш, цървул, откопчили са му са копчета. Не бе, брат. Това е газарията. Защо трябва да се откопчават копчета? А? Защо? Да се вижда... Да се вижда какво се вижда. Името ти там, долу. Да, това е? Да дразне. Да, между другото и аз ги дразна, защото съм се разкопчавал ризата. Аз така ги дразна. Не, виж. Защото това е било от много години така. Лакея на царя, там на кралети, също е бил с костюм. И един път му се чува каруцата. Каляската. И той фърлял сакото на земята и почнал да правя коляската. И минал шива човек, какво правиш човек, аз със златна нишка съм го правил, той нещо направил, съм го чудо, кашо връжда земята. И той пече ми каза, не мога да оправя, не мога да оправя каруцата. Той каза, спокойно човек, ще направя нещата и разкопчал копчето. И погледни, хоп, и се казва, че даже и мръсни неща може да бъдеш елегантен. Разбираш ли?
Защото ще спреш една мацка с колата, ще махнеш сакото, ще мина цигани, ще го откраднеш, ще кажеш, че спрях майка му стара. И тя ще каже, гледай го, той е гашник. Ето така разкопава се, умива си ръце, такова праш, коча праш там, после умива си ръцете и после си ги дърпаш, а? Газарско, а? А твоето не може, я покажи сега, покажи, че не можеш. Не може. Кой шефа сега? Аз аз дари, аз дари, аз дари. Шефа, замесни шефа и бодигарда. А ти тренира като скъсан, а ти тренира като скъсан. И кой стана, матко? Кой стана? Кой стана? Кой стана? Отделно, аз стани прав се, стани прав, стани прав, стани прав. И ти стани прав се, дай ви се. Ако имаш, е сега направим сделка, ако стане пачка да направим, къде сложиш нещата? Я отвори. Колко джоба имаш вътре? Гледай, 1, 2, 3, 5. Къде ще сложиш? Опотника. Опотника. Вие трябва ли той рапър с потник? Викам, къде са ти парите, брат? И кажа, вика, то не се дава пари. Аз бръкнал един джоб пари, бръкнал този джоб пари, бръкнал. Аз имам, знаеш, джоба. А, какво ще кажеш, а? Опа, другия път за джобови. Да ма къде придам парите. Хреса ли ти? Хреса ли ти? Да се върна тук, те. Австралия, платовете, тук си до световните марки, тук е до магазините, тук е клиента. Да. Разбрах, че няма как да успея като най-добрия завод. И си купих италианска история. Защо? Защото като българин 20 години обикалям и навсякъде ми давам визитки и те викат: о, България! Какво България, обаче? Нали 1300-1500 години история. Глупости са наложили в училище, глупости, глупости, глупости. Що? Отивам в Италия на центъра, там при тези момчета и е така, приятели. Разбрахме се, хапнахме на центъра на покаяние на писария. И аз гледам сега едно нещо така на среща. Една сграда и викам, какво е това, бе? А, то е музея, разбираш ли? Не музея, ами театъра. На 1600 години, викам, работи. Викам, при нас 1300 години камък не съм видал, майка. Но виж, уж ми при най-старата нация. Викам, той, а тя библиотека, работи ли работи? Ано колко е на 1700 години? И почна да гледам, че май нещо в училище си много са налагали. Много са налагали. Впърден съм се с фумасти. Да не скараш пак някой интерес. Разбрах, че всъщност аз като българин нямам никакви шансове, човек. Има много по-стари истории. Чакай бе, Римската империя на 2000 години, бе, човек. Рим, когато съм имали парламент, 2000 години назад. И трябва да бъдеш част от тях. Ти си купих италианска марка. Купих италианска марка, вече съм част от австралийската асоциация. Имам един специален етикет, който виждали си го... как се казва етикета, Алекс? Вол? Марк? Булмарк, на който ти гарантира, че дрехите са хубави и пасването тук е членски вдол, по най-добрите пък неща, направих най-добрата фабрика, работя с най-добрите търговци в света, магазинери. Да, но, всички италианци и ти има италианска марка, значи аз пак нямам нищо. Най-хубавата фабрика, ама тя като ми се дължи с най-хубавите машини, те са ги подали на друго място. Опа, какво става? Някой друг има същите, значи, машини. Пак има същите. Най-хубавите търговци, а тия другите не са лоши търговци. Значи имам от същото. От същото. И съм единствения обаче днес, единствения света, който продава костюми, който учи клиенти си на дума. Тези клиенти, аз им уча да правят бизнес. Си на дума. Помисли си този човек, ако от 10 милиона му добавя още 30%, помисли си от готскови костюм. 50 на 50 вече. До сега бях 1:1000. Имаш още 1000 варианта, ако не си купиш костюм. Аз не съм 50 на 50. Или от мене, или от другите. Тебе няма да си купиш, защото се ядосам. Ама пак ми помогна 30% на школа. Ядно ли на тебе? Дразниш ме, ама си купя от тебе, защото пак да още 30% искам да спечеля. Нямам конкуренция. Моята оферта няма нито една световна марка. Колко и Долче, колко и Габана да бъде, никой не учи клиенти. Всеки ми взима пари. Аз им давам пари. Да си говоря за костюми? Не. Дал ти пари. Мислиш, че аз искаш да говориш пак с мен. Мислиш, че няма другия път да бъдеш с моите костюми. Ще бъдеш без да ти продавам. Гарантирам ти. А, между другото, виж, то не пусни ти костюми за вашите успешни клиенти. Колко клиента имате? Ще пусна. Чакай, колко клиенти имате? В момента или колко са минали през нас? Колко клиента имате? В момента... 250. Мъже в момента активни. Аз чух, че въгледат 30 хиляди човека. Аз смятам, че имате 30 хиляди клиента. А вие смятате 250. Кое е по-правилното? 30 хиляди. По-правилното е 30 хиляди. Ами тогава дай да ги обличем учета. Също знаеш какво? 68 хиляди, защото имаме два канала. Ами тогава дай 68, айде да ги откъм на 70. Виж, погледни. Аз чия костюми, а вие ще сложите емоция в костюма. Сложим 10 евро за вас, виж ли, и ще купувате от вас на заводски цени. Виж, сложите емоция в костюма. Защо? Защото моят костюм е само един плат. Виж, сложите емоцията, младите момчета. Виж, ще бъдете штангисти, виж, ще штангите, ще пръщат това. Ще следите емоцията, защото цялото нещо на дрехите са емоциите. Аз дам най-добрия плат. Те ще го купят на заводска цена и италианска фабрика. Как да направим марка? Айде.
Другата седмица ще бъдете с такова, с костюми ще ги сменя по време на преданието. Чули? Защото ето виж, аз сега се сменя костюма, да виж, че аз съм газар, да не смисли, че ни съш водещ има тя. Веднага ще сменя костюма. Всичко става лайв. Всичко става лайв. Да. То е на запис, ама. Оп, новия костюм. Вижда ли се? Чакай, я пак го покажи, Веднага нов гост. Хастара да покажа. Кога ще кажеш, нов гост, нови водещи, а? Е, много е костюм. Е, кой яко е, братко. Ай, кой е на център? Черен плат с черен хастар, после викаш негативни били. Негативни са! Ти си му дал за умрали хора. Трихи. А вътре какво е на хастара? Газарско е, братко, газарско. Да. Не, виждам, че има някакъв герб. Това корона. Български герб ли е? Почна да си гадам, такава марка ще направите, Веднага ми фана окото. Кой ще кажеш, а? Може да направим ваши неща вътре. Кой ще кажеш, а? Добро? Другото предаване ще бъде така. Сменяме си гостите с цъката, нали? Седнаха му очите, видя парите. Много яко... Не, видях якия костюм. Чакай да ти смета парите, бе, човек. 70 000 клиента по 10 евро за вас. Чакай да виж какви пари ще направите. 700 000 евро. И ги давате за благотворителност. Става ли? Със сигурност, да. Казвайте каузата. Казвайте каузата, да, тук смета парите. 70 000 клиента. Аз, честно казано, поне сме дарявали. 10 евро. 700 000 евро. 700 000 евро може да направите за кауза днеска и сега. Сега сте събирали капачки, бе. Те малута капаня за капачки, да виж. Може да използваш цялата сила на хората да събират капачки. Дека цигани събират капачките. Не трябва да правим геройство. Това е най-глупата кампания, света, която съм виждал. Може да цели... Не бе, долу горе да палиш свещи и да се мислиш, че си Бог избра... че мислиш Бога. Не може да събираш 200 чепи капачки и направиш добро. Ей, човек, трябва да еш 10% от бизнеса. Това пише в Библията. Извинявай. Ако взимаш заплата 1000 лева, 100 лева трябва да еш. Това е помощ. А не му кажеш две капачки готово. Така не става. Трябва да еш 10% от парите си на този свят. Май нещо иска с две капачки да миш метър. Не става този номер. Остатите цигани се бият капачките. Това е пълна глупост. Карат хората да си мислят, че правят добро. 10% ще би... Те купиха 17... Батко, можеш губа 3000. Не ми говори глупости. Това са най-глупата кампания, която... Защото ти смяташ, че хората са си еднак... Човек трябва да дава 10% от бизнеса си за добри цели. Точка. Точка. Тогава обществото ще бъде по-добро. 99% от фирмите нямат кауза, бе. Кой ми говориш? Аз... Почна да се плачи чак. Не ли така, бе, човек? Може да се нашипа капачки и си откупиш дълга към обществото. За кой ми говориш? Те с пари съм ги правил, де съм ги взимал? От обществото. Трябва да ги върна поне 10%. Не ли така? Понеже познаваме... Капачки събрах, ето една ви капачки, двеки си. Понеже познаваме Лазар, който прави кампанията... Не ме интересува Лазар. Лазар, да живи здрав, да се уволни една консултанта. Защото този Лазар с тази кампания може да промени цяла България. Не събират капачки. Извикай ми го, тук ще му счупя капачката. Не, той почна. Не, сериозно, той нещо е човек. Човека трябва да дава 10% от парите си. Точка. Ако имаш 1000 лева, 100 лева трябва да дадеш. Може 10 лева, 1000 лева трябва да платиш. Добри неща. Точка. А не на шепа капачки. Точка. Не спориш мене, бе, спориш Библията, бе, човек. Абе, ти знаеш кой е Библията? Чували сме. Какво си чувал? Библията е свята книга, която се предава от... Стига глупости на търквията, бе, човек. Той е най-добрият маркетинг, най-добрият франчайзинг. Той е най-добрият франчайзинг. Това е най-доброто нещо, което е правено, най-добрата книга, която е правена за франчайз, за маркетинг, за всичко. Какво ми говорите, бе, хора? Вие какви святи книги говорите, бе? Святи книги. Събрали се 400 човека и казали, народът е прост. Не става да събира капачки, дай му един ценност на система в живота. Да. Пошлите на свясна книга, бе, хора. Пошлите между двете. Върете на една лекция на проповедник да чуете, че той чак на 20-то изречение каза Исус Христос. Той ти вкарва супер идеи в главата. Върете на проповед, хора. Какви говорите? Какви святи книги говорите? Това е най-добрата маркетингова книга. Това е най-добрият франчайзинг. Не са ли не знаете ти нещо? Не съм се замислил по този начин. Е, как се размислят, кои книги си чели, бе? Автора на оня на жабата. Той ли ви те ориентира за тебе? Ама не бе човека, чакаме то себе човеко. 4-5 пъти дори в България. Щом не е дошъл 4-5 пъти за една година, знаеш какво значи? Значи якъде е закъсал. С неговата жаба якъде, никой не го ще от 10 държави, да ти остане време 4-5 пъти да дойдеш тук да събираш парите на българчета. Али молете се? Аз ходих, бях на първи ред, псувам, всички записват. Той говориш глупости. Чакай, при 50 години написал някаква книга и говори. Вика, като тиш на човек, ако няма пари, бяга оттам. Ба глупак нещастен, точно тогава отивам аз. Който има пари, всички са... Като тиш при един клиент
и той ти каже, че няма пари, бяга от него. След това, за кого да праш пари, за човек, дето няма пари. Ама извинявай, този, който има пари, всички са настали там. Пък аз съм при човек, който нощен пазач. Ти разбираш ли? Аз отивам и никаква конкуренция. Примерно мъжки костюми много най-добре се продават. Кой е най-добрият ми клиент? Бързо. Бързо. Мъжки костюми най... Мъжки костюми, най-класните мъжки костюми, най-скъпите мъжки костюми. Много... На коя аудитория трябва да бъде рекламата? Бързо. А, млади абитуриенти, примерно, да знам. Бедняци. После? Бедняци, дет ни е обличал костюм, баща му няма костюм. На кого? Кой, на кого трябва да рекламирам? Пред кого? А, така. Даре бе, нали бяхте чели книги, бе, момчета? Нали тук имахте гости? Не ли научиха? Къде са ви записките? Еми, за костюми не сме говорили. Баби, баби. На баби костюми? На баби, естествено. Как така на баби? Купуват на абитуриентите. Бабата казва на абитуриента на сина си, като се обади майките, кога изгледа на предаване са мама, ма и дигаш телефона, нали? Аз като обеща на майка ти продам костюма на, извинявай се, на бабата, нали, дето вече, извинявам, че говоря така да жени ти, а мъжната, която вече, вече си е остали въгъла, 60 годишната, разбираш ли? Тя не може да ни ти да дигнеш телефона. Бабата се обажда, вика, баби, мамо, те бъдам ще, нали, може да, майка ти вече да е 60 години или баба ти е 60 години. Към него е човек, към него. Тя не може да я върнеш на нея, не. Баби, да ти кажа къде съм ти намерил костюм, най-добрите, Мартин продава директно от фабриката. Тя ти продаде, точка. Как ще ти продам на тия баровеца, бе? Ти не ма следиш, бе. Ти не ма гледаш, бе. Още 3000 човеката облъчват тебе, бе. Аз тебе една табутна, бе. За кого да рекламирам тебе? Баби ти? Да. А? Ей, така стратегия няма, братче. Не съм се замислял да продаваш костюми на бабите. Ей, батко, всяка баба има дете. За детето за нея е царя. И тя ти е царицата. Ти не можеш да ни дигаш телефона. Тя ми е най-доброто рекламно лице. Аз като я облъча нея, защото никой не продава на бабата мъжки костюми от бар. Тя веднага слеча за сина, за зетя, за този нос. Вика, зетко, намерих ти. Тя не може да му откаже. Какво ще кажеш, а? Нямам конкуренция, батко. Добре звучи, да. А? Хареса ли ти? Да, хареса ми стратегия. Аз за това те питах, защото си говорих много и бях много впечатлен тогава. Еми, този път да си повече обучен, нали? Този път по-добро. Ей, момчета, много съм щастлив с вас, човек, толкова съм зареден и ви казвам, само да пак да го сметим, 70 хиляди клиента по 10 евро за вас с 700 хиляди евро, които ще спечелите ви. Тези пари... Не ги спечелите, за благотворителност. Той ти казвам, не ви трябва тези пари на вас, за кого да ги правите? Бисто ги нямах ти приеда долу тук. Те за своите. Даже и тук да е. Гостите. Батко, 300 гости имате, що не ги покажете в камерата? Другия път да има 300. Сега не са 300, 100, 300 само. Другия път в камерата. Има живо предаване искам. Батко, наистина, 70 хиляди клиента, ако вземат, защо? Защото трябва да вземат успешния костюм. Тук трябва да пише името. Виж бе, пише М. Мартин. Не съм го взимал от някой от центъра на заем, разбираш ли? Дал съм си 5 милиона. Трябва да пише името. Това си газар, бе, човеко. Защото влизаш тук вътре, не знаеш кога кола съм дошъл, нали? Не. Може съм дошъл с лака. Обаче сакото ми виждаш. Разбираш ли? Получаваш копче и виждаш, нали? А? Да. Айде Мартин. Айде такова, айде се получаем пак копчета. Аз не мога. Другия път да не си позволиш нещо, човек. За едни копченца дал 50 хиляди евро за колата, 100 хиляди за колата и тръгнал за ризата. Къде си тръгнал, братко? Колко време стоиш на штангите? Тонови. Ясна ли пак? Кой шефа сега викаш? Случаваш копчета шефа. Замихни шефа и кой беше този? Охраната. Е, защо, батко? За едно са кенци, за едно са кенци. Абе, аз между другото... Ти бе, горе на тях, бе, човек. Защо трябва да си взимат сака? Не си да не тодориш, горе на тях. Защото какво ти да си направили, накрая някой трябва да във види. Това е по дрехите посрещат. След малко ще дори християн, ще ви говори за презентацията. Нали така? Да. Ами това е по презентацията, как се презентираш? Къде има, знаеш, каква кола имам? 100 000 милиона. Отключават ли се? Отключават се. Точка. Пиши ли ми името тук? Името пиши. Точка. Дам ти пример. Един заболекар веднъж, идва при мене веднъж и... Веднъж дох без ако има отрепха, брат. Какво? Викам, веднъж дох без ако има и ме убиха. Верно е. Другот само ще викаш, да. Другот ще викаш, без ако съм явиш Мартин да не е вътре. Забравих си часовника днес въобще. Да, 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 грешката е грешка, език за бускулите. Аз виж, веднъж взимам сако, ма знам кога. Да, между другото, по клипът той се е стен, казвам, че се вижда с сакото. Ама не, той страх има от предния път. Знае си аудиторията. Как път, страх, един път един заблекър ми се обажда по телефона и вика, приятел, много ти бъде за костюма, много ти бъде, много ти бъде. Викам, да, няма проблеми. Викам на жена си, викам, подари си го. Не, пъти си го. Той пак продължава, много ти бъде, много бъде. Викам, човек, няма как човек да те е платил да ти благодари толкова много. Викам, платено ли бе човек? Той ми благодари, искам да разбереш, то благодари то. Не бе, плати си го човека.
Той продължава пак, много ти благодаря, Мартин, много ти благодаря. Викам, ба, нещо става тук. Викам, лад, тук трябва да се разбира. Аз винаги трябва да ровя на дълбоко да разбера какво се случва. Викам го и той ми разправя следното нещо. Каза, Мартине, 20 години хора в Италия. 20 години хора в Италия, да, на лекции, курсови, скъпи, 2000 евро, 5000 евро, 10 евро. Плащам си, нали знаеш, че са на стената, дето има там такива сертификати. Да, като е да. Заблекър, имат 50 сертификата. 20 години ходят там вътре. Ей, човек, ти разбираш, колегите не ме признават, не ме признават. Аз имам всички сертификати на този свят, не ме признават. Отидох с твоето сако, сложих сакото на закачалката и те видели буквата и така, ей, докторе, научил си занаята. Щом вече имаш костюм по поръчка, научил занаята. За първи път го признали. И той сега се вика, нещо новичко, нещо новичко, нещо новичко. Да, бе, човеко, пълен, вече има 50 костюма. Ма чакай, човеко, ако аз ти казвам, подрех ти посрещат, ти разбираш, тази буквичка значи 3000 евро по поръчка. Значи не са 3000. Значи ще бъдат за публиката, да кажем ли вашата цена колко е? Заводска цена, да кажем ли? Кажи. Кажи. Как, нали няма цензура? Не, няма цензура. Как се казва вашата марка? Aesthetic by Science Print. Това е, чакай се, това е фитнес да, марка. За костюми, според мен, виж, това харесва ти. Ето тези мечове с блъсък. Напиши нещо, Еватко, напиши нещо. Напиши нещо да ви марката сега. Е, според мен е тази марка повече. Напиши щупената ръка нещо, напиши. Напиши марката. Импакт, да има влияние. Е, това е. Импакт, това е с мечовете е там. Е, това нещо. Ще го напишем тук. Ето го напишем. А, отзаре. А, казарско ще бъде, нали? На обратно. Казарско и като влезеш на дискотеката, обръщаш го и... А? Значи съм на работа на банката. На работа съм на банката. Дигаш го нагоре и кажеш... И душата ми гори. Не бе, весел човек съм. Да. По конкуренция с черника стари. Всички маски са твоите. Да. Добър ли съм? Много си добър. Е, човек ще ги объркаме. Не случайно си тук. Какво беше? Заплатата по две, кога? Трябва да зададат въпроса. Да. Второ, 30% да спуска заплатата днеска. Я само вдигам микрофона горе. Заплатата днеска 30%, защо? Защо ще му даде записки до този предаване. Пък шефа му не е гледал, разбираш ли? Защото той не гледа такива предания, някакви келеши си говорят. Той знае много, той разбира. Кой разбираш, бе? Ще намерям от тук до вас с книги. Разбирам много дъжки. 4000 книги няма две човека. Има 4000 любовника, но няма, любовница, но няма книги. Кой чел книги? Кой ще е чел книги? Али молец. Завършал той Харвард. Той завършал, аз съм професор Харвард. Но да бе, те се са един банкер ми вика, всичко знам, аз съм завършил Харвард. Ама ти завършил първо Харвард при 20 години. Първото което, или 40. Какво ми говориш? Второто си бил студент там. Аз пиша книгите. Е как не вярваш? Виж какво пише тук, бе, човек. Виж какво пише. Е, гли. Универсална бизнес модел, който подхожда за всяка компания, за всички отрасли. Кой е писал тази книга? Кой е писал тази книга? Мартин Родонов, кой е писал тази книга? Ето. Я виж вътре какво пише. Не си не така да чеш много. Костюма си предлага веднага и знания. Тъй ще ти дам безплатно пари. Е, този ми хареса. Който ти хареса, Марко, какво ще кажа за този нещо? Това виж колко малко знания и костюма. Искаш още? Купи костюми, ще имаш задрак. Нито една марка света няма. Гледай, купи с костюма най-добрите знания. Най-добрите знания света. Виж колко са малки, даже погини. Но тук ще ти покажа, че... Може ли да ви е книгата? Имаш ли костюм? На заместник шефа може ли той да види? Чакай бе, човеко, виж ти такава книга. Виждал ли си бе, човеко, с колко съм ти сил печалбата? Чакай малко. Чакай ми табличка. Та на руски ли е? На всяка физика бе, спокойно бе. Ти ще можеш да щеш. Що ми имам таблица с парите бе? Даже има тук да е колко в момента печелиш, колко утре ще печелиш. Айде, виж погини. Направо ти смята, направо не да книга да четеш, направо да правиш печалба. Чакай, че съм вече стар. Значи ето виж погини. Тук съм написали. Днеска трябва да затвориш 2 милиона. При стандартния модел. В новия модел 2 милиона евро и трябва да затвориш 10 000 бройки костюми. При стария модел, за да направиш магазин. А при новия бизнес модел трябва само 400 костюма и 100 000 евро. С новия бизнес модел, който ни предлагаме на нашите търговци, той ви казвам, че направим 10 000 работни места в Европа за млади хора, които да бими големите магазини, му трябва само 100 000 бройки, 100 000 евро и 400 бройки. Той ви кажем, нямам толкова пари. Добре, 40 бройки и 10 000 евро. И ги трепим. 40 бройки и 10 000 евро може да конкурираш бизнес модел,
който са с 250 000 евро затворени и, 1000 бройки има в магазина. Само за 40 бройки. Имаш толкова варианти, колкото това с новия бизнес модел. Да. Ето това са нещата. Погледни, тук сме ги сметали от всякъде, примерно. Остатъците, те подобни неща. Въобще, просто вземаш, пишеш и праш пари. Ма искаш ли да дам вест костюм, гей стрено. Та разбираме се. Другия път правим твърдо костюми за вас. Вие рекламирате и всички ти пари отиват за кауза. Хайде ни надписа. Всички ти пари на тази марка отиват за кауза. Къде? Деца. Какво? Капачки? Не. Спортисти. Не. Какво? Успешни спортисти. Предприемач спортисти. Спортисти могат бяга като лъл от горен топката. Трябва да прави пари и след пари 10% да дава за обществото, а не капачки. Добре. Може да шепа капачки, човек. Колкото пари печелиш 10% трябва да дава за обществото. Тогава за млади предприемачи от тях. Браво, е, това съм вече съм твой. Що с лявата, бе? Чупихме от стискане много, нали? Да. Приното предаване. Да. Трябва да открият къде приното предаване, да. Да. Приното предаване. За един безплатен костюм. Хареса ли? Да. Да. Е, човек, аз съм въдушевен. Само че за кога ще го направим, защото бобът ще... наближават. Аз съм много бърз и мога да ви направим костюми за един ден. С тази оферта аз призех тези консултанти. Какво направих, знаете ли? Сега ще ви разкажа история, която е втрещяваща. Втрещяваща е просто. Да, аз ти подам. Окей, път ти кажеш. Е така. О, дай вземем друг лист. О, тук са много интересни неща, тези рисувам върху тези листи. Чакай малко. Чакай първо да ви покажа, почва ви да скажа историята. Ето виж, това е една система. Виждали ли са? Да. Една система А и Б система. Няма нужда всяко нещо да правиш едно, две, три. Ето виж, аз говоря с вас, а всъщност с колко човека говоря в момента? 30. Поне. 170 хиляди човека. Много бързо учи точно. Много бързо учи. Той е като гъба и засмуква. Това бе човек, аз не говоря на вас въобще. Ма какво не ме интересува ти ви? Аз не интересува кой е зад вас. Кой ме интересува ви двамата, после другите двамата, после другите двамата, други. Аз винаги смятам кой е зад човека. Ето, бутам едното, бам! И утре вика, искам от костюма успешния костюм. Що? Защото ако ти не иска имаш 1000 лева заплата, и не ти правим така, имаш 300, ти кажеш, наш кола, дай още два костюма. Аз към 1600. Защото на другото предание ще му покажем още 30% как да направи. Днеска трябва само отиш да кажеш шефа с костюма, с новия костюм отиваш на импакт костюма и кажеш, ами шефе, да се преразкраш малко с офиси така, импакт успешно така, и към отдаду ми кажеш, знаеш какво, мисля, че трябва да помогна на фирмата, да подобря компанията. Как мога да помогна компанията си? И до вечерта ви си договорил заплата, защото той ще даде още задача, ще ги свържа шефа, ама нали сещаш и трябва. И какво ми цъкаш? Що не го направиш? Що не го направите ви? Отиваш и го питаш, 30% отгоре. Сега е веднага. Аз все пак съм импакт костюма, бе човек. Не съм с кой ден, не съм с някой от фитушка от 3 лева метъра, дето драсно клетка се подпали. Знаеш колко стоят ти нещо? Костюм отвори. Не, бе човек. Тази графика. Безценна е. Защото помисли си, 70 хиляди човек, кога ще истина. Никога! Но тук с вас, бъд, аз истинах. Вие сте работили, събрали си. Аз си, хоп, готово. Да. Той така, ето си сте, ето погледни друга стратегия същата. Погледни. Ето, това трябва да разкажа по-подробно. Така, Didn't quit symptoms, пише горе. Да се справиш с симптомите, долу какво беше? There is no need to do all... Чакай, обърни. There is no... Не, нужда да правиш цялата... Чакай се. Всичко това. Да, чакай се. Сега ще видиш какво не ще ви разкажа. Сега ще ви разкажа, като ще промени света на правилата на играта. Ето ги, ето как, какво трябва тези 70 хиляди човека, които гледат, как трябва да се увеличат заплата. Той за 30% не го давам, поне за 50% заплата. Договаря се и ако не го успеш, аз ще дам добавката заплата. Слушайте, внимателно задачата. Това е... Взривяващо. Чува се от тук, нали? Да, чува се. Ма не мога дам без да обещаете нещо. Трябва да обещаете нещо голямо. Нещо голямо, иначе не е уникално, като ще го дам. То е уникално. Казвай какво обещавате ви. Нещо да промените и на нула към вашия оборот. Става ли? Да добавим още една нула към вашия оборот. Добре, днеска правим как. Не си мислите какво. Казваме какво ще правим, а после ще решим как. Днеска казваме, искам от вас небостъргач в бизнеса. Да направите. И ти кажеш, как ще направиш? Ще направим човек, ще сложим на английски, ще излезем на този нещата, ще караме децата вътре, ще караме жените вътре в преданието. Защо човек? Бизнес предприемачество, нали така? Ще подкрепим и 10% от парите за това.
за младите предприемачи. Нали така каза? За още Шта? Една, но не знам, но за да отвоим бизнеса ще можем според мен. Добре, договорвам. По две бизнеса. По добре. Две. Аз мислех то да оставим една нула. Тоест импакт като бизнес. Една нула е може. Е, за импакт е лесно да го направим една нула. Е, като е лесно. Договорим се по две. Точка. По две, добре. По две бизнеса. Да. Ей сега. Защо България 30 години може да се оправи? Сега да видя. Ако е това, което по-рано казваш, защото няма достъп до пазари. Мръсник. Издани всичко. Издани всичко. Всичко издани. Няма нужда да правим 3000 неща. Режим направо клона и това е човека. Ма добре, нека да мине през цялото нещо. Браво на тебе. Пазарите. Така. Защо? Защото имаме. Няма да обвиняваме никого. Само надграждаме. Имаме 20 министерства. Така. Които има със сигурност 20 умни хора поне. Сега си критикували хората. Умни са хората. Така е. Някой от тях, да. Виж. 20. 20 поне са умни. Да, 20 има. Съгласен ли си? Значи той число да. Окей. Окей ли е? Окей. Той число окей ли е? Окей. Окей. Добре. Колко правите нещо? 400. Да. Какво правят умните хора обаче? Бъркат си в носа, нищо не брат. Е, човек, разбрах, са умни. Стига вече. Окей, добре. Поправят умните хора. Те, ако са там, те ще ли там в тази Ей, човек, стига вече, човек, стига става. Само мислиш, бабите, как ти който ти таксмето ще върши, ама ти си брата, затвори си нещата. Престани да си негативен. Договорих се, че 20 човека са много умни. Добре, много са. И 400 са много умни. Какво правят умните хора? Работят. Какво правят? Умният човек какво прави? Мисли. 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 И като мисли, какво прави? Ами, после те мисли, трябва да се превъзват в действие. Давай идеи, да. Давай идеи. Значи, всеки един от тях не дава 50 хубава идеи да оправим България, нали? Да. Така. Еми да, ето, 50. Колко станаха? Кое? Идеите. 20 хиляди хубава идеи. И всеки вика, браво, браво, браво! Стоп! Голяма грешка. Огромна грешка. Къде е грешката? Ай, смятайте. Къде е грешката? 20 хиляди идеи са прекалено. Добре дошъл в клуба, приятелче. Прекалено много са. Всеки смята, имаме надежда. Мълчи бе, човек! Си аз твоите глупости! Що? Защото тези 20 хиляди идеи трябва да ги наредим като дърво. Трябва да ги наредим като дърво и тези идеи всичките да видим, ако направим тази идея, тази, тази и тази, ще паднат сами. Ако направим тази идея, тази, тази и тази, ще паднат сами. И накрая дай да отречем дървото. Най-важното нещо, бе, човек. Най-важното нещо. Защо да режем клоните? Защо правим всички неща? Защо? Първото, няма да ни стигне времето. 20 хиляди, кога ще ги направим? Да направим оградата, направим пътя, направим диска, да направим това, да съберем капачки, направим това. Глупости, глупости, глупости. Много глупости, много капачки. Не бе, не е нормално, бе. В офиса ми, разбираш ли, хора по две висши образования се бият капачки, разбираш ли? Абе, човек, не е сериозно, върви си дай 10% заплатка, ще да помагаш. Не е сериозно. Не е сериозното нещо. Не може човек да даде мислата за обществото си на шепа капачки. Това не е сериозно, това е богохулство. Ако ти вярваш в общество и общество си целява, 10% от парите трябва да дадеш благотворителност. Точка. За кауза, която искаш, ето твоята кауза, да помогнеш на младите хора, предприемачи, това е уникална кауза. Правим ли фундация за баровци да плащат при на тази кауза? Хайде направим на фундация. Не съм сигурен как се правят фундации. Ще не виж консултант, има си строител, има си адвокат и готова работа. Какво толкова? Защо смяташ, всичко трябва да знаеш? Виж, аз знам как се правят мускули. Що ще ви платя 13 000 лева? Нали толкова ви такста? Толкова. Виждаш ли? Малко повече, ама? Да. За тебе намаление. Хресах ти ли го? Да. А тук много хора казват, аз съм умен. Хубаво, като си умен. Ама идеите са много, които ми даваш. Не ми вършат тези работа. Трябва да ни иди пазари, вече го. Ако днеска, примерът, който ви дадох. Ако днеска, да кажем, че сме прости шефови, сме прости работници. Помисли си. Ако имат 1 милион оборот, тази фирма, простия шеф, и пазарите му докарат още 5 милиона, той сутринта, другото сутрин ще каже, аз да не съм прост да оттърна 4 милиона. Бам, заплати по 2. Коте сутринта заплати са по 2, разбираш ли? И какво не трябва? Пазари! Върнеш да видиш вестници, върнеш телевизия, върнеш програмите на партия, върнеш всичко, нещо, хиляди други неща. Нека днеска гледайте 30 телевизия, колко човек ще говорят за пазари. Единствено да видиш телевизията, за може да бие с наш кредит. Кое? Кое? Единственото място да говори бизнесмен за бизнес. Знаеш къде е? Граждан за великани. Тука бе, тука на масата вече. Три часа на стаж да говоря с книгите. А там трябва да имам такива цици и да съм си скрал новата песен и да ми разказват за новата песен. Що бе, батко? Що трябва да имам цици? Да ме пуша телевизията. Ма не трябва цици да пусна. Цици, ще пусна цици и само отивам там. Всички ти предания ще ме пуснат. Ма не знаеш, човек, единственото място е тука да е. Или нова песен. Да.
Да, в предаването се говори само за песни, за минимална работна заплата, за някакви... Минимална, аз говоря за максимална, ти говоря за минимална. Еми да, виж така, колко... да. Стои, викам, ви сте уникални момчета. Вие правите чудеса, а не са гордейството нещо. Но обещахте пред камерата, че парите отиват, 10% от вашата печалба отива в... Не, цялата печалба. А, от цялата. Четири хора. Е, ти нали каза, че, че без това ги няма тия пари пред тия дойс, там са наши. Ма давай, прав си бе, да. 70 хи костюма, давай, верно, че важно е така. По 10 евро, 70 хи костюма, 700 хи евро. Ще биш кампания за капачки ти поне 30 години напред. Така, не е така бе, човек, 700 хиляди евро. Само от този разговор правим с тебе. Капачки да събирам. Абре, събери капачки и чисти градинките. Някой да каже да почистим България. Абе, стойте работа на циганите, свършат работа. Ние свършим нашата работа вече. Че си мине работа на циганите. Не се смей, не се смей. Ма да, вече, събираме капачки и чистим градинки. И после циганите казват, не работят. Кога да работи човека? Той ще ставаш. Не се смей. То вече чисто. Давай, човек, ти върши работа на циганите и после обвиняваме горкистите, що не работили. Кога да му свърши работа? Не е така, бе, човек? Не е така? No. Извинявам го, момчето, че си прави такива неща, но просто е направил грешка, няма консултант. Казвам ви, не се бъзикам с човека. Много е ентусиазиран, много е оправен. Добър организатор, няма консултант. Това е цялото. Ти мога му ставаш консултант, че ви свързва. Ето му името, казвам, Мартиса, казвам, нали, че кажеш второто име, Мадонна, второ име няма. Това човек за второто име, да. Хреса ли ви? Не, бе, супер. Право разби. 10 минути, да. 10 минутки. Що? Да. Окапваме. Окапваме. Кой няма ти? Батири няма ти? Там ще да горе за милиарди вече и ви сега батири. Ай сега да видат. Да ще спреш камерата, като горе този за милиарди. Ай да видя сега. Какво да пробвам сега? Точно горе за милиарди. А, фак. Кажи ми, що? Аз с микрофон ще правя. Давайте с микрофон. Чай да е задача. Кажи ми, каква е разликата между милиард и милион? Колко е разликата? Ако печеля половин милион, ако така. Ти печелиш половин милион на година, аз печеля 1 милиард, кога ще ме настигнеш? Колко години трябва? Бързо. Да, 200, 1000. Не, 2000. 2000 години. Е разликата милиард и милион. Да. Половин милион, добре. Добре. Добре, кажи ми какви са характеристиките на фирмите, как се казваха? Еднорог ли? Еднорози. Какви са характеристиките на една фирма, за да стане еднорог и за да можеш да намериш фондовите, че платят там милион, два, три такива... Аз нямам еднорог. Да. Нямаш еднорог, защото нямаш консултант, зато нямаш еднорог. Модел, който много бързо може да се приложи, т.е. да го репликираш от днеска за утре, има експлозивен растеж. Има условие с двете нули отзад. Едно да бъде, казва се стик, да имаш възможност за стик. Добре? Хоки стик грот, да. Къде го знаеш ти нещо? Чел си ми записките. Да, чел двете книги. Виж, много хора мечтаят да правят стъпка по стъпка, а да. Това е пълна глупост, защото и тя инфлацията върви стъпка по стъпка, корицата върви стъпка по стъпка и дигаш аз съм напред. Вече дигам 100, преди дигах 100 кг, сега дигам 102. Преди 100 кг ми даваха златия медал, сега 102 ще ми даде златия медал. Това е при штангите. При бизнеса не е така. Така е. Експоненциалната растеж. Да, при штангите не можеш от 100 да ниш 200-300, да. Но по бизнеса можеш. И хората от штангите. Сега ще кажа нещо, което е против вас. Те свикват при штангите да разбират, че не може много да натрупаш бързо. Да. Бизнесът не е така. Те се казват, от 100 до 102 да дигна. Не бе човек, от 100 000 до 100 веднага може да диш веднага. И те не го мислят, че това е възможно. Въобще, главата ми е като штангите. Мога да дигна само 2 крона. Глупости. Инфлацията ти е 7% или 15%. Даже и 20%. Даже и 20%. Виж, ето това е нещо много важно. Това е първото условие. Второто условие? Да има търсене и да има достъп до глобален пазар. Не уникалната оферта, трябва да е еднорога. Чека, ви сте готови. Не, ви сте професор. Правим академия и ви сте професор. И аз. Готови сме. И 70 хиляди. Чакай, кой не си има 70 хиляди задочници и всички задочници имат успешни костюми? Кой не си? Никой света. Е, бихме ги. Да. Трябва да имаш уникална оферта, защото ти... И другото, което го каза, трябва да миш глобално. Не на Витушка и на Витушка на магазин 2 и мисля и в Бургас да направя 2. Трябва да мислиш глобално на минимум 3 континента, като стигнеш от 3 до 6. Пък като да бърка, сега и 7 да сложиш в магазин, защото там имаме база на Антарктида. Да, трябва да ги имаме наша база, когато бърка сега надеш някой мост на човека и му кажеш, че там има магазин. Да. И когато никой не може да каже, имам магазин на 7 континента. Никой. Така е. Е, виждаш колко е готино, а?
Трябва да имаш глобалност. Трябва да мислиш първо да мислиш глобално. Да мислиш глобално, глобално. Второто нещо, да имаш оферта, която казахте, уникалната оферта, която да ти позволи да ги стреляш. Нещо, което е бао, бао, което да... уникална оферта, не говорихме. Нещо, което да стрещаваш, дето е различно, дето не има. И трето нещо кое е? Знаете ли кое е? Консултант делаш. Това е задължително. Да, да ви забрави. Да, то си задължително. То си една книжка да нямаш ти. Сега не говорите като уния с другите, ви се идят по тези нас консултанти. Не вие ще ви знаете. Консултант в бизнеса трябва да имаш. Студител имаш ли? Имам да. Тогава за кого спорим? Адвокат имаш. Край точка за лекар имаш, нали? Да. Не си ги бъркат, е, лам за бити. Нали? Да. Не ги бра сам. И това е край. Консултант няма проблем. Трета точка каква е? За успешни. За еднорог. За еднорог. Да могат да комуникират добре с потребителите, да могат да предадат самото послание, самата оферта да е ясна. Или екип. Ти си ми чел записките, майка му стара. Чел си ми записките, че. Не съм обещавам. Трябва да имаш клиенти, а трябва да имаш екип, който не зависи от тебе, който всички работят като отбор. Защото не шефа само знае и шефа като, са, като един младнешко и долемо разстройство и фирмата умира. Пак камо ли да умре? Пак камо ли да умре? Да. Шефа само, шефа. Е, това е глупостта на всички фирми. Шефовите нямат наследници. Що може да стои там? Защото аз нещо стане, тя продължава. Тя, е, сега, идва и почва да пише. Така е бизнесите. Знаете ли кой е бизнес, бизнес пуяк? Бизнес пуяк, не. Бизнес модел пуяк. Следната точка, бизнес модел пуяк тук някъде. Видяваме да си го резали ти. Бизнес модел пуяк е точно това нещо. Пуйчето първият ден се събужда в една кутия, в която му слагате една лампа. Нали знаеш, такива лампи ги топлят. Да. И той вика, топличко, учи хубавечко. Бизнесът ти от началото тръгва, нали, едно магазинче, тъй. После развиваш бизнеса, стават ти, изваждат те навънка, пуйки. Охо, вече имам 5-6 магазина, вече клиенти, бля. И на 24 декември, бам, бизнесът пък готви на кино. И дава човек много фирми, шефа умря и бизнесът падна. Как купих моята тренерска фабрика. Уникален човек е бил. Той е бил космическа станция. Той човек е бил най-добрия. Най-добрия в Италия, разбираш ли. Толкова е добър бил, че е помалено конкуренцията. Аз не купих даже фабриката, аз му купих щанда. Неговия щанд се намира на най-скъпия панер в света, на най-скъпата плата в центъра. Разбираш ли, купувам си на дома летището в Нью-Йорк на център. Разбираш ли? Аз не купувам самолета, купувам летището. А не летището, а място за паркиране. Да. Той човек е бил толкова добър, но забрал да обучи сина си. Там е забрал да обучи на сина му си купува часовници по 200 евро, вечера с Dolce & Gabbana и после с Gabbana отделно. Да бе човек, ти разбираш ли, манекенки по 30 евро си взема, аз си поръчва. Казва ти богата фирма била това кантерер, уникално богата фирма. Забрал една единствена грешка, тази грешка е направил. Забрал да обучи сина си, защото е бил много здрав италянец, кораф италянец от всякъде. Но просто един ден ще умреш, точка, трябва да го разбиеш. Той не е мислял, че да умира, то въобще не е, че си изгони, ще живее повече, но просто прочета му по един камион, излязо по-низко и такова. Ау, и бе, ау. Така ли е почина? Е нормално да, просто камионът бил по-висок малко. Той е минал, да, разгата в височините. Дава човек просто да брат, не е проблема прочето, проблема е сина му. Да бе, сина му, разбираш ли? 10 години този човек продава и още мога фалира фабриката. И след 10 години тя продължаваше да работи. И най-интересно нещо, във фабриката на всяка машина имаше. Аз това, за това я купих. Това беше уникално това. Аз купих историята на Италия. Аз запазих историята, защото те ще да е върне на буклука. На всяка машина имаше, как се казва, снимка на един светец и на шефа на снимката. Ти разбираш, че го смятка като светец този човек. Тоест, човек е събирал 900 работни места там в фабрики, които нормално в Италия фабрики са 15, 20 до 50 човека максимум. Ти можеш да представи 900 човек, каква мощ му. Аз съм наследник вечното и нещо. Мартин Кантарели. Е, купих си история, бе, човек. Кога ти кажа? Баба ми, дялото, Бог да ги посил, нищо не са направили сега. Затова ти кажа, ми го ли за сила и за баба ми? Купих си история просто. Браво. Ето лорд, Евгений Мичев си купи лорско място. А време му каче не е лорд. Той си купи лорско място. Аз имам... Още въпроси имаш. Ами то, аз имам въпрос, да, то няма много време, ама. Как няма време, че остава дума за пари, има време, цели да се купи нова камера, ново студио, ами, нова. Ти тук си. С твоята дъщеря, колко са това? 20 въпроса сте подготвили, то доста неща, ние не минахме през тях. А пък има неща от живота. 52 предавания ще ги направим през тях. Да, да, е тук да, имаш, да. Между другото си бил във Forbes също за 2020. И тук има година, супер много въпроси. Това е при немесеците нещо. Ами, примерно въпрос, кои са трите основни икономически проблема, които кризата създаде за фирмите? Следващото предаване.
Така да загадаш. Ти, значи първото е как да променим кризата в наша полза. Да, как да обърнете кризата в наша полза. А, да, така, следващото предаване ще бъде това, ще бъде много търсено. Да, тук имаш някакъв готин въпрос, между другото, който не е свързан с парите с бизнеса, мисля, че беше свързан с това кога трябва да се женят хората или какво беше. Е, да. Стига, стига, не отиде. Ние, това, да, го, но, ние но... това го изговорихме горе-долу. Кога според тя трябва да се женят хората? Да. Кога? Аз по принцип не, да се... не мисля да се женя. Не, все пак трябва да оставаш наследниците. Е, аз ще остана наследници. Кога, кога трябва да се женят хората? На колко години? Аз съм 3 месеца. Ама... Добре, проска за тебе, не си взял отговора. Колко години си? 30. Перфектното време. 30 до 33 трябва да се женят. Точка. До 30 обаче мъжете просто... и жените ли? Естествено, ти не вземеш някой на 17 годишна. Нали, трябва да си изкарал кариера, да има кариера, да има неща. Знаете ли? Естествено, е, как... тук що кача, ако не иска кариера, за кого прави кариера? Да готви и чисти. Тебе човек, не е такава, не, не. Всеки човек трябва да има кариера в живота си. Може ти на 18 години завършваш и две деца и край живота ти свършва. Така. Това не е сериозно. Просто трябва от 20 до 30 години, трябва да ходиш на училище, на учиш на висшето, трябва да запишеш задочно и колко завършат абитуриентите. Колко завършват ли? На колко години завършват? 20... 4. Абитуриентите на 18 завършват. А, абитуриентите, да. От 18 до 30 години трябва да гриш кариера. Това е, това ти е твоето време, това ти е твоята свобода. Може си имаш приятел, но не трябва да имаш деца. Да. Виж ли? Тук имаше някакъв въпрос за разликата между мъжете, жените и годините в тях. Нещо беше написал такова. Въпрос. А, колко по-голяма? Колко разлика трябва да бъде между жената? Да, това точно беше написал. Колко трябва да бъде? Колко трябва да бъде разликата? Да. В принцип средно са 6 години разликата. Колко Браво, реално. Така е. Не трябва да бъде на твоите години. Виж, да е, по тази логика. Ако аз трябва да се ожена на 30... Трябва да се ожениш на 35, тя на 30 и на 28 трябва да бъде. Еми, ето за това говорим. Това все пак има разлика между мъжете. Е, да, 5-6 години са разликата. До 10. Еми, ето, примерно, ако аз реша да се ожена на 30, трябва да намеря начин жена между 24 и 30. Нали, така? 30 години се жениш. Рано ти имам, че трябва да правиш гориловство. Примерно казвам. Аз се ожених на 33, но буквално децата си не ги видях. Докато ни праска на 15-16 години, значи беше рано, трябваше на 40 сложение. Защото докато имаш мотор, докато работи здраво, ти не можеш да... И аз имам мотор и работа. Ама не можеш да стои децата ти вътре да чака да викат баща ми го няма, баща ми го няма, баща ми го няма. Не ги прави тия деца. Значи направи всичко от трябва да прави, като почнеш да правиш деца, дай се на децата. Разбираш ли, не може, аз ги видях буквално видях на 10 години. Викам, извинявам се, моето момиче, извинявам се, моето момиче, нямах време за тебе, дека нищо татко. И сега от тогава нататък от 10 години до сега с пълто с мене. Да. Вече до 10 години аз не... Може би така е трябва да се развият нещата. Не, не, става дума, че един мъж и една жена трябва да имат времето и свободата да живеят, да развият своята кариера. От 18 години до 30 години, от 32 години, може до 35 години трябва да развият своята кариера. Какво е предлагаш ти на жена 18 години? Змал съм на 20 жена... години. Какъв си е цървул? Е, ти, потник. Е, ти ако си на 18, си. Не мога да продължиш нищо. Да. Ако бе аз моите приятели развиха, трети път се развиха от 30 годишна. Чега ти си потник, бе, къв си ти гаш, се жениш, деца ще праш. Ти книга не си прочел, не знаеш нищо. Аз за мъжете съм съгласен. Ма кой за жените ми? За жените защо? Трябва да бъдат сервитьорки, хоп, майки, деца и край в кочената. Е, не, не, трябва да се сериозно. Жената трябва да има кариера. Без значение каква. Тя си иска спортистка, менеджерка. Какво ти иска, бе, човек? Вот иска, трябва кариера, бе, човек. Тя не може да бъде готвачка в вас и да... Ти не каза ли, че твоята грешка е била, че се опитала жена ти да качиш горе на Еверест заедно не. С теб? Не. Когато прави бизнес, трябва да го ставаш с неговото темпо да прави бизнес, а не на твоето ниво. Защото, разбираш ли, брат ми прави страхотен бизнес, но той няма да дойде тук. Той прави много по-добър бизнес, но няма да дойде тук. Тук не му харесва, разбираш ли? Uh-huh. Не му харесва на това място. На това място ми е страхотно. Дъщеря ми също е перфектна. Но другата няма да влезе тук. Другата обича да бъде зад камерата, обича да прави стратегии. Примерно, долу-горе, примерно едната дъщеря е като агент 007, да бъде на сцената, а другата дъщеря е като ние в бункера подготвят всички сцени, разбираш ли? Оперативно. Да, тя е уникална, тя другата Мартина е... Ти трябва само да ти я поканя, тук да виждам какво става дума. Хиляда клиента едновременно говори, разбираш ли? Подготвя срещи, прави нещата, Америка, Русия, Европа, насякъде. Насякъде просто работи. Мислихме да си говорим и за ограничаващите вярвания, ама ще трябва да е другия път. Да, това доста не може, това не става, аз не съм човек, това много да, да, това е много не важно, става за България. Това е много важно, всеки ще каже, той в България не става, той съм го пробвал, той баш в моята фирма не става. Е, тези глупости ще бъде другото предаване, той ще бъде точно, това е най-важното нещо, което трябва да говорим, другите неща не са важни. В момента хората ще кажат, харесва ми, но точно тези ограничаващи вярвания, които ги казваш, няма да приложат нищо. Гарантирам ти, че нито един няма да се обади да иска сако, преди да е станало сако, защото не ти вярва, дали ще бъде добре, дали той няма види, да вярва. Как изглежда, няма да вярва, ще изчака първо 70 хиляди да се продадат, тогава да бъде той да купи първия. Аз предлагам обратната. Днеска ти да кажат, аз съм първи, аз съм първи, аз съм. Няма ти доверие на тебе, няма доверие на мене. И знаеш, че ще замеря от тук от вас с книги. Това е нещо, марката ми на 70 години. Там са шили
Dolce & Gabbana. Кажи кои са шили там, бе. Gucci, Dolce & Gabbana, Louis Vuitton. Victoria Beckham. Всички там са шили маркети. И Impact. И Impact. Това е. Кажеш, кажеш, а? И не искаш да скупиш на заводска цена. Да кажем ли цената? Ми кажи. 100 и 30 евро. Като 10 евро отиват за благотворителност. Това няма така цена. А какво ти говоря? 1300 евро струва. Нормално такъв костюм. Да. 130 евро за вашата компания с 10 евро за благотворителност. Не, 10, 13 евро. 10%. 13 евро за благотворителност. Нека да направим така. 150 евро сложим от най-хубавия хастар, от най-хубавия филт сложим и 20 евро за благотворителност. 20 евро за благотворителност. 20 за благотворителност, но благотворителност ще бъде младите, ги почваме от малки, 12 годишни, 14 годишни, 16 годишни предавания. За тях, по тяхния език, защото това е нашия език, малко по-груп. Разбираш ли? Да почнат да мислят какъв ще стане като порасна. Ей, човек, стане страхотно нещо. Ще промени България. Ето аз си казвам, искате пуш толкова написа сега. Една жена, докато гледа преданието. Жената. Мне мъж, много важен мъж. Бизнесмен, няма към кой. Минута. И на минута ще го прочета. Първият коментар към това предание беше, гледайте какво нещо. Или поне да бъди. Ай да бъди. И никой да не ме критикува. Добре, това е за друго предание. Нека да бъдем честни. За другото им предание казва се Надграждане на великани. Първото ни предание беше Надграждане на великани и там казах следното нещо. Предаването е уникално. Адмирации. Подкрепям идеята на Мартин за 365 предания годишно. С вас България до 3 години ще разцъфне икономически. Хубаво ще бъде запалите учениците. Нашата кауза. Виж какво става? Нашата кауза. И запалите учениците да имат взаимоотношение с бизнеса. Това са хората на новото време, което създавате. Адмирации. Какво искаш бе, човек? No. Един човек да ни каже лоша дума. Ще го завидя с книги. Много благодаря, момчета. Да. Е, ти уникален просто за гостуването. Страшна енергия. Просто беше мотор. Аз съм по-голям от баща ти, да знаеш.